Денят е вторник, 25 юли. Добро утро. От името на екипа на Денят започва. Кристиян Гаров е редактор на днешното предаване, а морските ни студия и обиколки продължават. И днес колегите от Варна ще се погрижат за морските кадри, за настроението, за гледките, с които свързваме лятото. В студиото обаче имаме други грижи, сериозни обществено-политически теми. Ето и какво ще ви покажем и кого поканихме. Малко преди новините в 8 ни предстои един труден и деликатен разговор. Тема, по която всеки има своите емоции, визия и идеология. Дали националният празник да бъде 3 март или 24 май. Този недовършен и незатворен въпрос отново бе повдигнат и логично фокусира почти цялото публично внимание. В студиото ни сме поканили журналиста Иван Тренев и преподавателя по съвременна история, доцент Борис Стоянов. А как всъщност започна всичко и защо точно сега повдигаме темата за национал празник. Идеята е заложена в предложенията за конституционни промени на Продължаваме промяната Демократична България. Ще коментираме параметрите на проекта от политическа гледна точка, заедно с един от съавторите на предложението, доцент Васил Пандов от Продължаваме промяната Демократична България. Непосредствено след това, след 8:20, отново ще говорим за въпросните предложения, но от чисто юридическа гледна точка. Издържани ли са идеите на ППДБ? Какво се нуждае от промяна и защо? И защо се нуждае от промяна? Коментарът ще бъде на бившия конституционен съдия Благовест Пунев и на преподавателя по европейско право доцент Христо Христев. И разбира се, морската обиколка на предаването ни. От вчера вече сме на север, благодарение на колегите от телевизионния център във Варна. Днес те ще ни покажат река Камчия, Обзор, плаж Карадере. Но най-вече от тях очакваме лятно настроение. Вчера бяха невероятни, така че се надяваме и днес със същия дух да ни покажат морските прелести и гледки. Време е и за анкетата в предаването ни. Съгласни ли сте 24 май да замени 3 март като национален празник, този деликатен и пипкав въпрос? Отново се ровим в миналото. Влизаме ли в поредна задънена улица? Изобщо не е ли това един спор без изход? Това ще дискутираме малко преди 8 в предаването ни, но вече дойде време и за първите акценти от новините по света и у нас. Румен Йовчев ще ни ги каже. Добро утро, Румене. Добро утро, Симеоне, добро утро на нашите зрители. Протести и сблъсъци между демонстранти и полиция в Израел. След като парламентът прие една от спорните съдебни реформи, предлагани от правителството на Бенямин Нетаняху, в Тел-Авив отново беше блокирана магистрала. Силите на реда използваха водни уръдия, за да разпръснат събралото се множество. А у нас бюджетът на държавата влиза за разглеждане на второ четене в финансовата комисия. Предложения за ръст на заплатите в различни сектори бяха направени от политическите сили с различни идеи откъде трябва да бъдат пренасочени средствата. Какви са идеите? Отговорът след малко в новините. Общо взето и французи, и израелтяни ни показват как се протестира. За щастие или не, ние сме доста по-кратки в нашите протести. За щастие, може би. Може би за щастие. Спортът е около 6:30. Десислава Францова ще ни каже акцентите. Ще бъде и с мен на социалните мрежи. Добро утро, Десислава. Добро утро. Тема номер едно е тази от вчера и тази, която разбуни духовете в футболния свят, е именно офертата на Ал Хилал към Килиан Мбапе на стойност 300 милиона евро. Ще си поговорим за българските отбори, които участват в Европа, тъй като те научиха своите съперници потенциални такива в следващите кръгове на Шампионската лига и Лигата на конференциите. Тема ще бъде Лионел Меси, абе иначе казано, изцяло футболна емисия. Много се радвам да го чуя, така съм особено мотивиран за спорта около 6:30. Какво ще бъде времето е въпрос към Владимира Илиева. Владимира, добро утро. Добро утро, един горещ ден ни очаква. Очакванията са да бъде най-горещият и от цялата седмица. Почти в цялата страна има обявено предупреждение от втора степен за температури около и над 40 градуса. Днес не само код оранжево, но и е в сила код червено в отделни области на страната. Какви ще са температурите там след секунди? За формулата на властта, политическата сглобка и промените в Конституцията. Гостува депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Васил Пандов. Съдебната реформа. Кога и как ще се случи и има ли политическа воля за нея? Анализ на бившия конституционен съдия Благовест Пунев и доцент Христо Христев. Трябва ли 24 май да замени 3 март като национален празник? Дискусия с журналиста Иван Тренев и историка доцент Борис Стоянов. Продължава и морската ни обиколка. Наживо ще разберете защо наричат река Камчия българската амазонка.
Започваме предаването с пожелание за успешен и спокоен ден и с заявката за едно предаване, в което сме подготвили много разнообразни теми. Някои от тях са чисто технократски и те касаят конституционните предложения на Продължаваме промяната Демократична България. Разбира се, ще фигурира малко след 8 и чисто политическият прочит. Доцент Васил Пандов, който е заместник-председател на Комисията за конституционни промени, един от авторите на тези предложения, ще бъде наш специален гост след 8, но разбира се, в предложенията залегна и нещо, което предизвика моментално полемики според някои дори разделения в обществото ни, а именно въпроса дали 24 май да замени 3 март като национален празник. Това е въпросът в нашата анкета. Знаете как да гласувате в нея, като сканирате QR-кода в долния ляв ъгъл на своите екрани, като посетите u.bnt.bg или на Facebook страницата на Денят започва. Темата ще залегне и ще коментираме с журналиста Иван Тренев и с историка Борис Стоянов малко преди 8. Някои от основните въпроси са дали това е една задънена улица, дали можем да се разберем по тази тема. Има ли изобщо в страната ни някой авторитет безпристрастен, който да отсъди? Дали за пореден път сами не се вкарваме в сложна ситуация на разделение? Това са много важни въпроси, но знаете, тази тема е доста стара. Всяка година преди 3 март се дискутират в дните. След 3 март се дискутира, както виждате, вече на общо основание, дори с заявка да бъде вписано в Конституцията. И като говорим за Конституция, набира скорост предложението за конституционна реформа. Изостря се дебата, обаче около предложенията, които Продължаваме промяната Демократична България направиха в неделния ден. Съществената част и същественият дебат е около това дали кметовете да имат максимум 2 мандата, дали да бъде въведена мандатност на кметовете, дали правителствата в оставка да изпълняват функциите на служебен кабинет. Има и нещо, върху което сякаш има консенсус за момента, и то е параметрите, що се касае съдебната власт, които са свързани с правомощията на главния прокурор и с политическото влияние върху съдебната система, иначе казано през квоти, през назначения и през това колко голям, как изглежда Висшия съдебен съвет, каква е прокурорската колегия, каква е професионалната академична квота и прочее и прочее. Доколкото обаче имаше политически дебат във вчерашния ден по проекта на Продължаваме промяната Демократична България, той беше насочен, разбира се, към националния празник. Дали 3 март или 24 май да бъде той. А пък в хода на въпросния дебат и за това, което се случи, вижте в репортажа на Милена Кирова сега. Формата на служебни кабинети или я няма по света, или е изключение. Така премиерът Николай Денков защити предлаганите промени в Конституцията. Когато имаме дълги периоди на служебни правителства, ние имаме еднолична власт. И го казвам не с някакво лошо чувство, това просто е факт. Това, което е описано в предложенията, е, че правителство в оставка и парламента продължават да работят и парламента се разпуска един месец преди самите избори. А правителството осъществява с ограничени пълномощия административните дейности, така че да може да се проведат избори. Денков припомни, че миналата година по това време са внесли доклад за обсъждане за 24 май като национален празник на оперативно заседание на Министерския съвет. За мен винаги 24 май е бил най-светлият празник, който ни обединява всички. И аз действително питам ви, коя е групата в България от обществото, която би възразила срещу това, че 24 май е светъл празник за всички нас. Аз не знам такава група. Второ, това е празник, който не ни вторачва само в миналото, както са доста от празниците, а прави по един изключително хармоничен начин прехода от миналото към бъдещето. Според Възраждане не трябва да се противопоставят българските празници. За пореден път от ППДБ чертаят тежка разделителна линия в българското общество. Тоест, те показват единствено и само омраза към всичко българско и чертаят разделителни линии в българското общество с цел настройване на едни българи срещу други българи. Какво искаме сега? Да говорим кой е по-голям празник? Вижте, без 3 март нямаше да има България. Без 3 март нямаше да има 24 май, защото нямаше да има кой да празнува 24 май. Ние няма да дадем нашата свобода. Лидерът на БСП смята, че се опорочила цялата идея за конституционна промяна. Това е абсолютен фалстарт на този процес. Това е един вид родоотстъпничество през най-висшия закон в държавата, през Конституцията. Необходими са им нашите гласове за 180 гласа, бързата процедура за промяна в Конституцията. Отговорът ни е, че ако ще се събираме да разговаряме за промяна на националния празник от 3 март на 24 май,
няма смисъл взаимно да си губим времето. Госпожа Нинова казва, че има проблем с тази дата. Коя е датата, която тя смята, че е по-добра? Аз не виждам никаква причина да се отказваме. Аргументите, които чувам до момента, те нямат никакво съдържание. Не се изключва и възможността за референдум 3 март или 24 май да бъде националния ни празник. Отново битки с миналото, отново битки за миналото и за неговият прочит. Дано няма и косвени жертви накрая, в смисъл това да не разрушим някои от хубавите ни останали национални празници. А защо пък и да не отворим дебат още по-широко и да мислим и за 6 септември или пък за 22 септември, след като чухме идеята, че не е изключено дори на референдум да се реши този въпрос. За всеки случай това предложение 24 май да бъде национален празник изобщо не се появява за първи път. И този път на политическо ниво то се превръща в спор, обаче разбира се не спорят само политиците, а и историците. Вижте част от техните мнения в репортажа на Татяна Йорданова. 33 години преди днешната дилема. Моля народните представители, които са съгласни 3 март да бъде обявен за национален празник на България, да гласуват. Мисля, че всички са съгласни, но все пак да запитам, има ли против някой? Няма. Въздържали се? Няма. Решението единодушно. Първият 3 март отбелязан като най-големият празник на държавата. Повече от 3 десетилетия по-късно историците са разделени на две. Тези, които смятат, че нищо в честването на националния празник не трябва да се променя, и тези, които подкрепят идеята 24 май да бъде националният празник на България. Да го поставим под въпрос и да го смениме само заради геополитиката в момента, конкретната геополитика, е проява на дълбок национален комплекс, комплекс за малоценност. Че един комплекс, който ни кара да вярваме, че ние не сме извоювали държавността си, а някой друг ни е дал. А истината не е такава. Не става въпрос за никакъв комплекс. Напротив, 3 март е деня на Сан-Стефански мирен договор, но реално българската държава се появява едва с Берлинския конгрес, именно в средата на месец юли, когато трябва да бъде всъщност и официалното начало, празнувано на третата българска държава. Но 24 май има много по-голяма традиция в своите чествания от 3 март. Започва да се празнува още няколко десетилетия преди освобождението и то е истински народен граждански празник. Сега погледът се насочи към 24 май, денят, който Деветото народно събрание превръща в официален празник. Да гласуват с дигане на ръка. И да се брои трябва, защото се иска цифра. Дали той заслужава да е и национален, историците не са на едно мнение. Той е народен празник, празник на културата, празник на училището, на учениците, на учителите или с други думи това е народен празник. Националният празник е нещо по-различно. Националният празник има политически характер, защото той е свързан с националната държава, с възникването, с утвърждаването на националната държава. Този празник в най-голяма степен отбелязва историческия принос, който България има в европейската цивилизация. Става въпрос за една гордост. Това, че ние имахме своята историческа мисия и ние изпълнихме по един изключителен начин, а именно превода и адаптирането на гръцкото православно християнство към света на южните и източните славяни. Аргументите на историците са едно, а до какво решение ще стигнат тези на политиците, те първа предстои да видим. Можем да бъдем скептични относно това дали ще успеем да решим този голям въпрос точно сега, но пък можем да бъдем и сигурни, че по доста ефективен начин се отклонява публичното внимание вместо към конституционните предложения, към съдебната реформа, именно към този голям въпрос. Дали това е умишлено търсен ефект е въпрос, който също ще разискаме в следващите часове от нашето предаване, но сега се пренасяме към Гърция, защото знаете, страната е в критично положение. Пожарите там се разрастват, а премиерът Мицотакис призна, че страната му е в война с пламъците, каквото и да означава това. Според него те са причинени от климатичните промени, а усилията им са насочени в две посоки. Потушаване на пламъците с мобилизация на всички сили и помощ от други страни, както и невиждана по мащабите си евакуация на туристи, най-вече британци и германци, за които гръцките острови са много популярни дестинации. Германското правителство на своя страна заседава извънредно заради своите граждани в Гърция. Да видим сега и кадър със свидетелски разкази на ситуацията в Гърция. Райските плажове на остров Родос сега изглеждат зловещо. Въздух изпълнен с дим, увъглена земя и дървета, мъртви животни.
но най-тежко за местните хора е да гледат как пламъците превръщат домовете им в пепел. Тези хора са от село Киотари, което гори, и са намерили подслон на терасата на заведение. Отчаяни са и молят за помощ. Селото е евакуирано, но някои къщи изгоряха. Дойдохме тук. Не знаем какво да правим. Сега пожарът тръгна към другото село Генади, а Вати гори от 5 дни. Огънят е извън контрол. Вятърът е много силен днес. В сряда ще е още по-силен. Положението е много тежко. Нуждаем се от помощ. Изпратете ни помощ откъдето и да е. За хиляди туристи мечтаната ваканция на остров Родос се превърна в кошмар. Вместо на плажа и в луксозните си хотели, те прекараха дълги часове, а някои дори денонощия, на летището в очакване на полети, с които да се приберат у дома. Мнозина вървели пеша часове под палещото слънце, докато стигнат до безопасната зона в северната част на острова. Германска туристка е успяла да се завърне от дома след драматично напускане. Вървяхме 11 км. Беше адски горещо. Беше земен път, покрит с камъни. Ръцете ми бяха подути. Хората от къщите ни пръскаха с вода с маркучи, за да ни охладят и да пием вода. Не знаехме на къде вървим. Туристите не пропускат да споделят своята благодарност към местните хора, които въпреки сполетялото ги бедствие са им помагали по всички възможни начини. Въздушният транспорт на Родос остава незасегнат. Днес са извършени редовни и допълнителни полети на различни авиокомпании. 1500 души са излетели към дома. Според британското външно министерство, на Родос са останали над 10 000 британци. Една от най-големите туристически компании организира 3 допълнителни полета за граждани на Великобритания и Ирландия. На остров Корфу бяха евакуирани 2500 души. Някои бяха настанени на стадиони и в спортни зали. Утеха за гърците не носят и прогнозите за захлаждане в четвъртък, тъй като то ще настъпи заради силни северни ветрове, които на свой ред разпалват огъня. Знаете, вчера премиерът академик Николай Денков беше на официално посещение в Атина по покана и с домакинството на Кириакос Мицотакис, гръцкият премиер. Като от въпросното посещение поне една важна новина или поне важна идея можем да ви разкажем. Става дума за това България да пренаси украинско зърно през своя територия до гръцки пристанища. Износът може да стане факт през българската железопътна мрежа, през пристанищата в Александрополис и в Кавала. Относно темата за Руската федерация, някои плашещи изказвания, които дойдоха от Москва през последните дни. Академик Денков не смята, че руският посланик у нас, Елеонора Митрофанова, трябва да бъде обявена за персона нон грата заради изказванията на депутата от Държавната дума Пьотър Толстой, който стана известен през последните години с някои провокации към България. Това е информация от Александър Марков, който следеше визитата на академик Николай Денков в Атина. Но така приключва и обзора на по-важните новини по света и у нас. Безспорно, може би най-важният въпрос за всички нас е какво ще бъде времето. Ще разберем това от Владимира Илиева след секунди. Францова е гост-коментатор на днешната рубрика за социални мрежи. След това ще води и спортната емисия. Преди това Десислава, традиционно поглеждаме към първите временни резултати в анкетата. В предаването ни днес един изключително деликатен, труден за дискутиране въпрос, към който всеки има своите емоции. Виждаме сериозен дял червено за момента. На въпроса дали 24 май да замени 3 март като национален празник. Това са временните резултати. Те първо ще се увеличава броя на гласуващите. Но да, предполагам, ще се съгласиш да си слава, че темата наистина е сложна за изговаряне. Сложна тема, която предизвика много дискусии и може би и занапред ще предизвиква такива. Ако питаш за моето мнение, аз по-скоро съм съгласна с булшинството за момента. И дори наскоро с приятели обсъждахме темата и нещо, което ти спомена още в анонса, ми хареса, че доста се заговори за това дали празници като 6 септември или 22 септември не са по-подходящи, но да видим какво ще бъде решението в крайна сметка. Към момента такова каквото е предложението е фиксирано конкретно върху 24 май, но ако отваряме дебата, наистина
това красиво съединение, единственият такт, който е изцяло български, въпреки всичко, въпреки всички, напук дори, както се казва, на великите сили на международната обстановка, е нещо, което си заслужава да попадне в рамките на едно обществено обсъждане. Но в крайна сметка, обществено обсъждане малко или много е едно клише, което не работи особено много. Ние си знаем менталитета, знаем си мненията, знаем си разделенията, пък конкретно този въпрос има доста ясно изразени демографски, социални, образователни параметри, така да се каже. Можем да някак си да направим клъстери от хора и да знаем кои групи как мислят върху тази тема, но тя е безкрайна и едно ровене в миналото, така че ще дискутираме по-късно в предаването, но няма да изложим точката. Няма със сигурност да и това разделение според мен ще продължи без значение дали ще бъде взето решение или не. Абсолютно. Това е абсолютно безспорно, че разделението по този и по други въпроси ще продължи. Но да погледнем към социалните мрежи, които ще дискутираме с теб. Кристиян Гаров е редактор. Той е отговорен за нашата селекция в днешното предаване. Така че ще видите много класически постове от Фейсбук. Кристиян Гаров ни е подготвил само негативни социални мрежи и една забележка към него. Да, първата е страхотна. Десислава да каже, обича позитивни, тя обича животните, забавните. Да, нещо хубаво, поне за накрая. Ами да, но виж, това е изпреварване. Как да не го покажеш Десислава в национален ефир? Няма как. Тройно изпреварване на остра ляв завой, без видимост, входът на град Мездра, пише потребителя, който е публикувал. Това е в Удостъп по пътищата на България, групата и в страницата, видеоклип. Всичко, което може да се наруши, се нарушава общо взето. Много е неприятно, защото особено в тези месеци, когато се пътува много често към морето, към почивка, винаги някой ще се намери, който да изпревари, да се опита да наруши закона и системата. И за жал, все по-често виждаме и катастрофи по различни пътища, на точно такива остри завои, на места, които видимостта е намалена. Именно това е най-големият проблем, Десислава. Ние виждаме и скоростта на колоната около 60 км спрямо видеорегистратора на потребителя. Това е в хода на град Мездра, но вижте, започва изпреварването при непресечена линия. Окей, завършва буквално в завоя. Ако се чудим как така стават тези челни сблъсъци, ами ето по този начин изпреварване на дълга колона. В един момент на изпреварването вече стана непрекъсната линия. Няма видимост към завоя. Просто наистина безумно изпреварване, предпоставка за инциденти абсолютно е, както се казва на народен език, божа работа, че няма никой насреща в този момент, за да се случи инцидент. Аз не съм сигурна каква е марката на колата, но ми се стори една позната, за която ти обичаш да казваш, че обикновено хората в нарушения са точно с такива коли. Просто представителната извадка показва има по-голям брой. Има някаква зависимост. Да. Сега то при всички марки, дали са азиатски, европейски или американски, си има свестни, нормални шофьори, съвсем нормално е. Просто има едни марки, един определен тип марки, в които процентното съотношение на некоректните водачи е по-високо. Какво да се прави? Има. Макар че баварците са хора с много висока етична култура. Всякаква и култура на пътищата. Да, така е, по принцип. Но сега към Самоков, ние с усмивка се опитваме да разказваме тези неща, но Ясен Джабиров ни показва, толкова приятно беше на Ридо, ако правилно го произнасям. Да, мисля, че е Ридо. Да, те и колегите помагат с подчертаване на ударението горе. Благодаря ви, колеги. Защо е разрушено, ако няма кой да го каже, Ясен Джабиров със заявка да го почисти? Нека да видим снимките. Това е около Самоков. Да, в групата Забелязано в Самоков. Много често виждаме такива гледки. Очевидно, група хора така са се били събрали, но не е това начина да завърши тяхното събиране, празненство или каквото и да било. По този начин хубаво е винаги да си носиш, ако няма кошче, някакви пликове, в които да се изхвърлят тези отпадъци. Чантата дори, ако трябва. Да, чанта. Виждаме, че има кошче, очевидно и то е разрушено. Обикновено на такива места, ако са по-навътре в паркове, гори, особено не винаги се минава, за да се почиства там. По-трудно проходими са някои места в планинските участъци. Та дори аз апелирам за това хората да си изхвърлят бакулците в по-градската част, където наистина се минава дори по-често. Ти апелираш. Да. И е изключително грозно и неприятно, но както Ясен е написал, може би в много от случаите трябва ние сами да се захванем и да почистим и да облагородим тези места, защото никой друг няма да го направи. Той и това е част от гражданското общество, но в крайна сметка наистина трябва да призоваваме да имаме по-високи очаквания, да показваме такива случки, защото не е редно. В крайна сметка как да не му кажеш на
това нещо с финщина. То е ужасно и е ужасно неблагодарно от страна на тези, които са били там. В крайна сметка, да, използвали са хубавата природна гледка и въздух. Накрая са си зарязали бокуците там, както се казва, което си е абсолютно некоректно от каквато и гледна точка да го погледнеш. И е доста учудващо как продължава през годините да се проявява тази практика и да се повтаря въпреки многократните призиви, въпреки това, че постоянно социалните мрежи се дискутират подобни проблеми. Говорим си за замърсена природа, за затлачени, замърсени речни корита. И сякаш пак и пак отново се събират букуци по такива тук... места, но може би по-малко все пак. Има тенденция на намаляване във времето. Щом така смяташ. Но тук пак идва и това, за което си говорихме съвсем наскоро, за добрия пример от Враца, където има хора, които следят за опазването на чистотата и глобяват тези, които си изхвърлят букуците не където трябва. Но пък трябва твърде голям ресурс, който никой не може да отдели, да следиш навсякъде кой как си хвърля бокуците. Затова малко повече обществена култура и възпитание. И отговорност. Да, да. Аз се чудя, не познавам, не съм виждал някой така да хвърля своите бокуци. Къде се намират тези хора? Но пък е достатъчно една такава група, за да остави множество отпадъци след себе си. То е хубаво, ако видим такива хора, да им направим забележка, макар че понякога не знаеш как ще реагира от срещната страна. То няма и да помогне, честно казано. Май си въпрос на манталитет, да, на чип, както се казва. Сега оставаме в Самоков. И отново в групата забелязано в Самоков. Тротуари, направени преди една година в село Драгошиново, ако го произнасям правилно. Прецизност и качество, разбира се, в кавички, но пък всичко е зелено. Виждаме една избояла растителност и въобще много малко пространство за хората да се движат по тези тротуари. Ето няма пространство, трябва да минеш през зеления плет. Горе-долу трябва да балансираш в края на тротуара. Ама е красиво, виж, с цветенца, с бели, цъфнали малки цветенца тип бурен. Тя и как се познава растителността е интересно, но да, не само в София. То в цялата страна има на места подобни ремонти, от които да са недоволни хората. Макар че сега чисто като изработка май няма нещо, кое знае колко лошо, освен леки разминавания в бордюра, асфалт, за да не се съсипва и да не са плочки. Ето тук разминаването е малко повече. Тук е за да се качи автомобил, макар че не виждаме врата на гараж. Проблемът е растителността на първо четене тук. А всъщност, ако няма растителност, чак тогава може да преценим в какво състояние е тротуара, защото ние не го виждаме. По-скоро, в крайна сметка, поради тази буйна растителност там. Но ето ви и софийски плочки, тротуари и други, за да се убедим, че навсякъде е така. Да, от към улица Фритьоф Насен, при Националния дворец на културата. Опасно е откъдето и да го погледнеш, особено знаем, че там е осветено, но все пак, дори ако човек се загледа на някъде или си рови в телефона, както често виждаме да се прави, може да пропадне, да си счупи нещо. Въобще е опасно за деца, за възрастни. Когато е тъмно и видимостта е по-намалена, не трябва да има такива неща. Остави, че плочките са счупени. Виждаме тук и въобще една дупка, в която може да се пропадне доста сериозно. Да не забравяме, че това е много популярно място за колоездачи, за така наречените скейтери, за хората с скейтборд. Да. Така че за тях е голяма опасност, но аз се опитвам да се сетя, не беше ли цялата тази зона ремонтирана малко преди европредседателството на страната ни? Т.е. само преди няколко години. Не съм много сигурен, но мисля, че и тези плочки също тогава попадаха в ремонта. И ако наистина е така, за има няма 5-6 години да са в такова състояние, еми некачествено е. Със сигурност имаше ремонт, защото си спомням как беше оградено и не се минаваше по част от този път. Дали тези плочки конкретно са ремонтирани, не знам, но и да са, виждаме какъв е резултата. Недобър и наистина би било хубаво, ако се вземат мерки. Ами, ако така е при НДК, при Националния дворец на културата, в толкова централна част, какво да говорим за по-периферните части? Да видим на улица Шипченски проход какво ще ни поднесе този път. 37 е номера пред блок 240. Счупени осветителни тела би трябвало да видим там. Ето ги и тях. Да, изкъртени са, но пак казвам, ако пред НДК имаме такива проблеми, това са бели кахари, нали така? Да. Мисля, че за този сигнал и за предишния отдолу бяха написани, че са подадени сигнали, се очаква да се вземат някакви мерки, така че е хубаво наистина, когато тези неща се публикуват, съответно хора да отправят към различните институции
апели, съобщения и наистина някой да вземе адекватни решения и мерки. Това зависи от това къде ги публикуваме. Ако използвате безумията в София, да, там всеки сигнал от администратора на групата бива доста бързо обработен и изпратен на където трябва. Те си знаят работата. Владимир Христовски, мисля, че беше неговото име. И знае добре кое звено за какво отговаря, така че да използвайте за проблеми в София. Но сега да погледнем към пътя Винарово-Могилово, където наскоро беше проведен рок-фестивал и там проблемите са свързани отново с пътната настилка. Преди по-малко от месец пише Николай Димитров за рок-феста в Мидалидаре. Е бил затворен за цялостен ремонт този път. Ако само преди месец е бил затворен за ремонт, нека да видим какво точно представлява в момента. Да. Не особено добра гледка. Изронен асфалт, очевидно. Начинът, по който е направен този ремонт, не е най-добрия. Виждали сме много такива закърпвания на положението, ако така мога да кажа. Може би и това е нещо подобно, защото ако наистина преди месец е правен ремонт, е несериозно в момента да изглежда по този начин, макар че е имало такъв фестивал, най-вероятно много хора, коли и преминаване по този път. Аз бих се зачудил защо няма и средна маркировка. По средата, защото няма маркировка за разделяне на двете платна, ако са две платна. Да, пътят е тесен, но това не пречи в повечето ситуации, поне да ориентира шофьорите къде точно се намират спрямо пътното платно. Сега на вниманието на община Велико Търново и на една повдигната пешеходна пътека до паметника на Благоев. Нека да видим за какво става дума. Ето го и случаят. Става дума за метална шина, която издава невъобразим шум и звук при преминаването на колите. Шумът е определен като нетърпим, особено нощем. Стоян Радев е публикувал тези снимки. Най-вероятно живее в близост до мястото, откъдето е този сигнал. Предполагам, че наистина не е много приятно вечер да минават коли оттам и да се чува нещо подобно. Вероятно трака и издава подобен тип шум. Тя разделя, доколкото виждам, платното, частта с асфалта, с тази част от павета. Но мисля, че всички, които живеят и не само живеят, но са чували какъв е шумът около мост, когато преминава автомобил, по тези разделения, които там служат по-скоро при нагряването от лятото да оберат част от разширението на асфалта. Може би подобен е звукът тук, макар че тя наистина не изглежда в ред и не изглежда добре вкопана тази шина. Лошо за тези, които живеят там, с призив наистина да се погледне и да се вземат мерки по този проблем, защото не е редно, както се казва. Сега към следващия случай от социалните мрежи. Мисля, че оставаме в Велико Търново. Нека да видим и следващия случай. Не, отиваме във Варна. В групата забелязано във Варна. И нещо, което може би да всички ние сме ставали свидетели, а именно недобрата обстановка, ако човек реши да пътува в първа класа, забележи, с влак. Поне е имало ток, поне е имало електрозахранване, както разбираме от този пост във Фейсбук. Сега, проблемът е състоянието на седалките от една страна. Това виждаме като изразено в поста, виждаме цялостното. Надолу поста, мисля, че дори Диана Стоянова, която може би реално е публикувала този сигнал, беше писала, че няма климатици, температурата е била 35-40 градуса, нещо, за което постоянно говорим през тези летни жеги дни, че в градския транспорт по влаковете и навсякъде трябва да има някакво решение, защото не е приятно на хора, без значение за колко дълъг период от време да пътуват в тези горещини. Стига се до неприятни случаи, могат да прегреят, както се казва. Особено в влаковете не е хубаво, защото там често се пътува по-дълго. Ако искаш, както се казва, да идеш до морето и трябва да пътуваш толкова време в такава обстановка, няма да бъде приятно. Не ще ти се отиска да отидеш на морето, както се казва. Да, има проблеми с БДЖ, знаем ги. Въпреки това някои влакове и мотриси са доста модернизирани, има и нови такива, но пък шеговито да кажем, ако това е първа класа, каква ли е втора, не ни се мисли или економична, както и да се води. За всеки случай, железопътният транспорт определено трябва да бъде приятен.
приоритет. Виждаме на Запад какво става с железопътния транспорт, колко добре се развива, колко успокоява автомобилния трафик, колко е удобен, бърз, сравнително изгоден. Но нека да си представим в една идилия, че имаме добре развита железопътна мрежа, че ходим и на море, и за вътрешен туризъм с железниците, и междуградските пътувания. Би било страхотно, но за целта трябва много да се подобри и по състояние, и по разписание, по много, много, много аспекти. По закъснения също има оплакване и от закъснения. Но сега се връщаме към Велико Търново, към това, което искаше Десислава да разкажеш преди малко. Че поне 10 дни това табло е на тротуара над Двореца на културата и спорта стои отворено. Стои отворено. Пак тук опираме до това, че може да се стигне до някой инцидент, особено ако говорим за деца, защото те са най-уязвими. Когато има такива неща, мисля, че в един от коментарите пишеше, че това е табло за телекомуникации и човекът беше споделил, че се надява някой от фирмата по поддръжка да види публикацията и да вземе мерки. Както се казва, ако поне има някакъв начин тази вратичка да се подпре и да се затвори, би било добро начало. Да, за да не бръкне който не трябва вътре, да няма инциденти. Сега към последното, което сме подготвили в днешната рубрика от социалните ни мрежи, става дума за поставане на скоба в квартал Лозенец в София. Да, смея се, защото описанието на потребителя е, че има скоба на... че би могла да сложи скоба на колата, но кога ще се сложи скоба и на тези палети с керамиди? Пределно ясно е, че не бива те да вземат така местата от зелената зона, освен ако не са уговорили някакъв специален режим на ползване за средното кметство. Виждаме по-натам и контейнер, който пък блокира гаражи, които не могат да бъдат използвани заради скелето на сградата. Но на Калина Николова недоволството аз лично смятам, че е напълно оправдано. Поне да ги бяха сместили към Те са ги разположили така, възможно най-широко. Две паркоместа почти. Да. Всеки ден си говорим и за строителни отпадъци, дано поне тук след този ремонт да не виждаме такива изхвърлени некъдето трябва. Дано така да бъде. Десислава, предлагам ти да оставим повече време за спортната емисия, така че приключваме с това социалните мрежи. Останете с нас, продължаваме след секунди. Над 100 декара овощни градини на земеделски производители от село Самуилово са унищожени от градушка. Само за 10 минути стихията е поразила насъждения с праскови и круши, както и земеделска продукция в съседното село Камена. Вижте репортажа на колегите от Благоевградско. Силен вятър и градушка поразява над 40 декара с круши на земеделския производител Росен Божинов от село Самуилово. Този сорт круши е заберена в момента. Но с нощ ще не изненада времето и всичко е на 100% фалиор. Това, което е и на растенията, и то е така е наранено, че вече не става за продаване. Другото всичко е по земята унищожено. Съвсем наблизо бурята не подминава и прасковите на Костадин Димитров. Продукцията е унищожена на 100%. Цялата реколта е унищожена. Както озрялата, така и почти готовата за беритба. За съжаление, трябваше да береме след примерно 20 дни, 20-25 дни, щеше да озрее тази реколта, която сега виждате, а другата, която трябваше да я береме другата седмица, вече ето, то е унищожена на 100%. Земеделските производители са регистрирани като такива, но нямат застраховка. Плащаме всички необходими данъци, всички осигуровки и така нататък. Всичко, което трябва да се, което го дължим, го плащаме на държавата на 100%. Никой не ни обръща внимание за възстановяване на средства. Нямам надежда. Ще се обърнем към институциите, които отговарят за земеделието, земеделските служби, да кажат какъв е реда, защото едва ли някои от земеделците имат застраховки. Дори те не могат да изкарат, покрият разходите си за отрови, оране, а техният труд изобщо не го вписваме в това нещо. От Общинска служба земеделие в Петрич потвърдиха за БНТ, че производителите могат да подадат заявление за получаване на обезщетение. Първо обаче ще трябва да бъде направен оглед на щетите от градушката, поразила стотици декари земеделска продукция.
Сега бърз поглед към временните резултати в анкетата и в гласуването в днешното предаване. Питаме ви един от големите въпроси на деня, вероятно на седмицата. Знаете за предложенията на Продължаваме промяната Демократична България, където заляга и идеята 24 май да бъде основният, да бъде официалният национален празник на България. Виждате, задаваме този въпрос в нашата анкета. За момента 80% от зрителите, които са гласували в нашата анкета, отбелязват този отговор. Много е важно уточнението, че това не е представителна извадка. Тук нямаме демоскопска, така да се каже, нямаме демоскопските параметри, не ги спазваме. Това не е социология, това са просто зрителите на Денят започва, които са решили да се включат в нашата анкета. Това е важно уточнение. Преди да ви оставя в компанията на Румен Йовчев и новините по света у нас в 7. За формулата на властта, политическата сглобка и промените в Конституцията. Гостува депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Васил Пандов. Съдебната реформа. Кога и как ще се случи и има ли политическа воля за нея? Анализ на бившия конституционен съдия, Благовест Пунев и доцент Христо Христев. Трябва ли 24 май да замени 3 март като национален празник? Дискусия с журналиста Иван Тренев и историка доцент Борис Стоянов. Продължава и морската ни обиколка. Наживо ще разберете защо наричат река Камчия българската Амазонка. Часът е малко след 7. Благодаря ви, че денят започва е вашият избор в тази ранна сутрин. Отново поглед към временните резултати в анкетата в днешното предаване. Важно ние да ви призовем да гласувате, за да може да стъпим върху някакви данни по-късно в разговорите, които ще водим тук в студиото. Виждате, че за момент 80% са против 24 май да замени 3 март като национален празник, но това не е представителна извадка. Това са зрителите, които са решили да гласуват в нашата анкета. Време сега и за разказите на нашите репортери от различни точки на страната. Първо към югозапада, защото кметът на кюстендилското село Катрище плаши с гладна стачка. Причината е безводието, което мъчи населеното място за поредна година с хората и с недоволния кмет. Сега ще ни срещне Али Мисанков. Али, добро утро. Започна ли вече гладната стачка на кмета? Добро утро, Симо. Очаква се това да се случи утре. Преди това обаче искам да ви покажа въпросната водоноска, на която разчитат голяма част от хората. Над 80 жители има село Катрище. Това е водоноската, на която разчитат в очакване на най-топлия ден в годината. Насочваме се към господин Ковачки, за да го питаме как се справяте без вода. Изобщо тече ли капка вода по вашите чешми? Доброто. Значи, добро утро. Значи, от дълго време нямаме вода. Дори нямаме, не може да се изпереме. Ето какъв съм за къпане, да не става въпрос. На някакъв режим е обявен в село да, Катрище? Обявено е режим, но точно когато трябва да имаме вода, също пак нямаме. От кога е така? От доста време. Седмица, месец? Месец може да има. Та може и повече. Как се справяте? Голяма част от хората, доколкото разбрах от кмета, се спасяват в други населени места, отиват при роднини, където има вода и се надяват на чудо. Да, снабдяват се с вода хората от чешми, ето водоноската виждате и така нататък. Много ми е интересно, може би впечатление си прави от външния вид на водоноската. Тя върши ли ви някаква работа? Аз лично не съм пълнил от водоноската, но хора казват, че водата била годна за пиене, за готвене също. Запиене и заготвяне. Да. Към кмета господин Василев отиваме. Господин Василев, гладна стачка. От кога? Защо? Как се стигна до тук? Доброто. Добро утро на вас и на зрителите на БНТ. Значи, до тук се стигна след множество разговори, молби към местното оператор ВИК Кюстендил. Кюстендилска вода. Просто за решаване на проблема, който от един месец сме на режим. Законно. Преди това пак имаше хора частично без вода. И просто най-лесното за тях е кмет е сложен на режим. И това е. Но и по време на този режим, както каза и Валентин, хората по високите части пак не се качва вода при тях. Простете за въпроса, дано не прозвучи иронично, но гладувате ли? Не, не. Още не. От утре просто по молба на кмета и на заместник кметовете да изчакам утре, дано има
покана, изпратена до управителя на Кюстендилска вода, да присъства на сесията и да обясни как ще се реши въпроса в спешен порядък, защото няма време просто да месеци и седмици. И до там аз се амбицирах на такава крайна мярка. Една сутрин ми се обаждат възрастни хора и плачат по телефона, че нямат вода от дълго време. И просто се почувствах, аз съм човека, който ги свързва хората с дадените институции. Местните кметове на малките населени места, те са по принцип за всичко. И телевизор да оправи, и телефон на бабата да оправи. И просто се почувствах много зле и пристъпих към тази мярка. И отутре, ако не съм доволен от нещата, които ще чуя, ако дойде, нали, управителя на сесията, обявявам отутре гладната стачка. Ще гладувате, няма да ядете, няма да пиете? Да, ще гладувам на първо време. Сега човек понека при такива ситуации изпада в някакви крайности и човек може да издържи 7-10 дена без храна. Следващата ми мярка е жадуване. Тогава вече 3 дена. Може да издържи човек и това ще стане след 10 дена. Решил сте го категорично, сте от утре? Да, от утре. Ако не видя, че се предприемат мерки и не видя нещо, машини, техника, нещо да се обхожда за търсене на бунари или на водохващания нови, до тогава ще съм гладна стачка. Казахте, кмета на Кюстендил ви разобедил, вие сте бил решил от по-рано, споделил сте това? Да, той като проектен началник, аз трябва да го информирам. В петък точно тогава се случи с бабите, където ми се обадиха плачещи. И в 10 часа в петък отидах при кмета, го информирам. Той каза, че ще местната власт е впрегната в този проблем, кмет с местни кметове, да се реши, но самото дружество ВИК Кюстендилска вода, нали, то е държавно и няма как местната власт директно да влияе на това нещо. Кажете, върши ли работа тази водоноска, моля ви? Сигурно е интересна и на нашите зрители. Моля оператора Анатоли Костов отново да я покаже. И върши. Това е последна мярка, фактически, за тези хора, които тук, па сигурно, може би отгоре има една къща, която от месец няма вода. По никакъв. Външния вид лъжи. Значи, тя вътре, уверено има документ, че е чиста водата, но външния вид е направо. Аз даже ми беше страх тук да остана, няма светоотразители, нищо няма направо. Направо съм потресен. И вчера трябваше да дойдат от Кюстендилска вода, сутринта ги информирах, да преместят при Валентин, нали, защото и там бая отдавна нямат. Просто нема ли техника и ми казаха, че няма мога да дойдат. Именно към него се връщаме. Подкрепите ли кмета? Има ли шанс това да се изрази в такова обществено селско недоволство, да гладува цялото село, докато не дойде водата? Да, подкрепям го. Кмета е напълно прав. Положението е трагично. Нека само да добавим, уважаеми колеги, че нашия екип писа и до кмета на община Кюстендил. Там ни увериха, че правят всичко възможно, за да намерят каквото и да било решение за въпросния проблем. Писахме и до Кюстендилска вода. От асоциацията обаче до момента не сме получили абсолютно никакъв отговор. Надявам се, само кмета иска да добави нещо последно. Искам да добавя, че и местните жители като граждани, нали, вчера има внесена подписка в Кюстендилска вода с над 100 подписа събрани за 12 часа в населеното место. Това е гражданска инициатива в подкрепа на мен и още един път да натиснат положението да се случат нещата. Положението наистина е критично. Благодаря ви, колеги, това от тук. Наистина картината изобщо не е розова. Али, благодаря ти за включването. Единственият коментар, който намираме, че отчаяните времена изискват отчаяни мерки. В крайна сметка, явно наистина нещата са изострени, за да кмета стига до такива призиви, до такива заплахи и до това да се надява за помощ от местни и държавни институции, макар че помощ не е точната формулировка, тъй като си е направо задължение на всяка власт да осигури базисните нужди за живота на своите граждани. Единствено да го предупредим да внимава със своето здраве, ако наистина от утре предприеме гладната стачка, тъй като тя не понася еднакво на всички организми, на всеки тип организми. Сега, друга тема. В разгара на лятото, докато мислим за заслужена почивка, трябва да помислим и за друго. Как да предпазим дома си и себе си от кражби? Какви схеми измислят престъпниците тази година и какви мерки можем да вземем, за да не станем жертви на набези? Борислава Алексова сега с още информация по темата. Борислава, добро утро и към теб.
Добро утро, Симо. С настъпването на летните месеци идва и притеснението дали сме защитили дома си от кражби, докато сме на почивка. С полезни съвети и актуална информация относно този вид престъпност, сега до нас е инспектор Росен Белишки от Криминална полиция към Главна дирекция Национална полиция. Добро утро. Добро утро. Има ли ръст на домовите кражби тази година? Ами всъщност няма. Цифрите показват следното. За първите 6 месеца на тази година имаме регистрирани 1803 домови кражби. Това е на територията на цялата страна. За сравнение, за същия период на миналата година, те са били 2500, а това са около 700 кражби по-малко, които са регистрирани, което мисля, че е една съвсем добра статистика. Има ли нови схеми, по които действат крадците? Ами всъщност не. Крадците си действат по старите изпитани схеми. Търсят жилища, които не са обезопасени, търсят информация за жилища, в които се съхраняват по-големи парични суми и ценности. Но как? Как го правят? По различни начини. Значи, когато говорим за жилищата, дали са обезопасени или не, те наблюдават. Наблюдават, търсят, когато открият такова, което не е обезопасено, има вариант да влязат, те го правят. А когато става въпрос за информация, че вътре се съхраняват големи парични суми, търсят хора, които имат някакви познания, опитват се по всякакъв начин, включително чрез социалните мрежи, да намират информация за хора, които са по-състоятелни, с по-сериозни финансови възможности. Горе-долу това са начините да придобиват такава информация. За какво следят те? Какви са признаците, че един човек не си е у дома? Много могат да са признаците, но разбира се, те проверяват. В смисъл, това, което е част от престъплението, те предварително оглеждат, могат дори да позвънят на входната врата, за да видят дали някой ще им отвори, включително могат на етажа да също да звънят на съседите, за да са сигурни, че са спокойни, че никой няма да ги притесни. Реално, че няма хора там. Това е важно за тях. По-често влизат през вратата или през прозорците и балконите. Сега е лятно време, хората остават вратите и прозорците си отворени. Да, много сте права. Реално те влизат оттам, откъдето им е по-лесно. И наистина през летните месеци отворените врати, балконските врати и прозорци са голям проблем, защото биха могли да проникнат много лесно от тях. Факт е, че и дограмата включително лесно се преодолява, освен ако не е защитена. Било с антивзломен оков, било с райбери за дограма, което вече значително затруднява това лесно да се прониква през дограмата. Какво да направим? Как да защитим дома си? Ами, нужно е едно добро обезопасяване. Когато говорим за входовете, нека да има контрол на достъп на жилищните сгради, оттам една здрава метална врата, сериозни заключващи механизми, което ще осигури да не могат кръците да влязат през вратата. Другото е самата дограма, прозорци и балконски врати, също да бъде подсигурена. Антивзломния обков, който каза, храйберите за дограма са нещо, което много надежно би ни защитило. Дребните кражби по морето, при тях наблюдава ли се ръст тази година? Летните месеци те първа предстоят. Ние сме навлязли в тях, така че цифри за това ще имаме най-рано есента. Но разбира се, МВР очаква, че е възможно да има увеличение на определен тип престъпност, защото, знаете, по време на летните месеци морските курорти и градовете, които са на морето, страшно много увеличават жителите си, много туристи има, но пък за това МВР предприема мерки, командироват се хора, както униформени, така и цивилни служители, които много добре познават контингента, линията на работа. Така че МВР взима всички мерки, за да защити гражданите. Как действат джипчиите и крадците по морето? Навсякъде джипчиите начин на работа им е да използват струпването на големи маси хора и, разбира се, невниманието на гражданите. Така че една добра препоръка би била гражданите просто да внимават за имуществото си. Да са по-бдителни, да не го оставят на места, които не наблюдават, защото наистина би могла да се случи такава кражба. Чисто практически съвети, ако може сега към нашите зрители, какво да правят и какво да не правят, докато са на почивка? За домовете горе-долу казах. Обезопасяването е важно. Информационната сигурност също е нещо важно. Когато тръгваме на море, това да не се знае, да не се знае какви ценности съхраняваме, да не се знае по какъв начин защитаваме дома си, има ли камери, какви охранителни системи има, какви са заключващите механизми, има ли каса. Това са неща, които никой не би могъл и не би трябвало да знае извън семейството. Благодаря ви, инспектор Росен Белишки от Криминална полиция. Както чухте, бъдете внимателни, дори по време на почивката си, за да не я разваляте с неприятни моменти.
Бъдете внимателни. Този призив нека да вземем от вашия разговор. Много ти благодаря, Борислава Алексова, с някои ценни съвети за това как да не станем жертва на популярните през лятото, за съжаление, кражби. Сега се насочваме към Пловдив, защото ако си мислите, че сагата около Пловдивския панаир е приключила, то очевидно това не е съвсем така или не е така за всички пловдивчани. От Съюз за Пловдив внасят две предложения за разглеждане в Общинския съвет, които целят от една страна частично изменение на общия устройствен план, в който да бъде обособена нова зона на панаирния град, както и създаване на комисия, която да проследи какво се случва с имотите, които са част от дружеството на бизнесмена Георги Гергов. Предложенията са на Съюз за Пловдив и сега ще разговаряме с Дани Каназирева, бивш областен управител, бивш народен представител ГЕРБ СДС, бивш кандидат за кмет, сега обратно в Пловдив, част от Съюз за Пловдив. Здравейте, госпожо Каназирева. Здравейте. Да започнем така. Не се ли сещате малко късно за проблемите около панаира? Така да се каже, напечено беше преди няколко месеца там. Има ли сега вече наистина какво да се направи и някакъв обществен интерес и общински, който да бъде защитен? Изобщо не се сещаме късно, защото през всички изминали до сега години не веднъж ние сме внасяли предложения и към кмета на община Пловдив и в Общински съвет. Последните месеци се чуха редица предложения и решения за защита на държавния интерес. Но за нас и за мен най-важно е да бъде защитен интересът на Пловдив. А той е в две насоки. Първо, на мястото на международен панаир Пловдив, да не се допусне застрояване на поредният жилищен квартал, каквито опасения имат повечето пловдивчани, защото нека да бъдем честни. Георги Гергов е мажоритарен собственик от малко под 20 години. Дали ще се спечели това дело или не, той е такъв и към настоящия момент. Отделно от това, днес е един икономически министър, утре е друг икономически министър. Но панаирът е ситуиран в Пловдив и нас ни интересува да не бъде в един момент разрушен и на негово място да възникне поредният жилищен квартал. Единственото компетентно, реално и адекватно решение се крие и може да бъде всъщност взето единствено чрез промяна на общия устройствен план, като бъдат проучени градоустройствените показатели назад във времето на имота, бъде изготвено обемно устройствено предложение с показатели съответни на съществуващото в момента застрояване като височина, плътност, озеленяване, без да се допуска допълнително застрояване, като бъде създадена една нова зона, панаирен град, за да не допуснем застрояването на панаира. Аз чух редица идеи, че едва ли не ако делото се спечели или респективно не, то това дружество, придобивайки Гергов контролния пакет акции, може да бъде ликвидирано. Нека да бъдем честни, всяко едно търговско дружество при натрупани задължения може да бъде обявено в несъстоятелност и да стигне до този момент. Въпросът Но интереса госпожа, в Пловдив е да не бъде съборен този панаир. Да. Въпросът е защо не направих тези предложения по-рано, преди няколко месеца, когато вреше и кипеше в Пловдив, когато имаше обществено недоволство, протести? Тогава според и дебата беше в коренно различна посока. И тогава нашето предложение беше за кметът да направи всичко възможно да обжалва решението на окръжен съд. Напротив, аз лично съм внесла предложение за съответно взимането на ново решение в Общински съвет във връзка с акциите на панаира. Имаме три предложения в тази насока, но тъй като кметът на Пловдив не обжалва и решението за вписване на порта влезе в сила, а сега това дело е ново заведено от икономическия министър, ни дава възможност и време вече да мислим за градоустройството. До тук
предложенията бяха свързани с акциите на Варна в Панаира. От тук нататък трябва да се мисли в други две посоки, а именно как да се предотврати застрояването му, защото не е ясен изхода на делото, което е заведено, и това време, което имаме, докато делото тече, трябва да бъде максимално използвано именно в полза на града ни, и се вземат вече решения, които реално да решат последващи негативни последици за града ни, да се ограничат тези негативни последици за града ни в бъдеще, независимо от изхода на делото. Така че казусът се развива на два етапа относно акциите. В момента говорим вече дори да бъде загубено делото, то да се ограничат бъдещи негативни последици за нашия град. Казвате, средата в момента е съвършено различна, но кажете как се намесва казуса около Панаира в контекста на предстоящите местни избори, на предстоящата кампания за местния вот, и разбира се дали вие ще бъдете отново кандидат за кмет? По никакъв начин не се намесва казуса за Панаира в предстоящите местни избори. Това е казус, който е в смисъл изключително обществено значим за нашия град. Независимо кой е кмета на Пловдив, кой е сега, кой ще бъде октомври месец. Това задължение и това решение трябва да обвържи не само този кмет, който да си свърши работата през месеците, които му остава, но да бъде и довършено от следващия кмет. Защото едно частично изменение на общия устройствен план, след това незабавно трябва да се процедира и нов служебен подробен устройствен план. Така че това са редица от мерки, които независимо кой е кмета, ако той има желанието, волята и е достатъчно подготвен, може и има всички механизми да защити интересът на града. Кажете дали ще се кандидатирам или не. Все още това решение предстои да се вземе. Знаете добре, че в Пловдив към настоящия момент няма обявена нито една кандидатура. Достатъчно добре познавам всички проблеми в Пловдив и имам своите решения, които не веднъж и като областен управител съм внасяла и апелирала да се случат в града ни. Предстои да се вземе това важно решение. Винаги една от първите съм била, когато съм заявявала. Този път смятам, че ситуацията е друга. Отделно от това се надявам да има и обединение, защото всички парламентарни досега избори ни показаха, че абсолютната власт вече никой няма да притежава. Обединение с кого? Смятам, и каква е вашата оценка за управлението на настоящия кмет на Пловдив? Да се, моята оценка съответства на оценката на повечето пловдивчани, че, за съжаление, кмета потъна в инертност и изгуби темповете за работа. Започнаха се много и изключително важни проекти, това не го отричам и съм ги подкрепила, но начина, качеството, бързината, планирането на всички дейности в общината не са с темповете, с които очакваме всички ние пловдивчани. Много предложения не се случиха, много решения бяха гласувани, но не се изпълниха. Предстои изключително тежък мандат, защото община Пловдив, включително и сега, натрупа страшно много финансови задължения. Много от проектите не са финансово обезпечени, а се разпростират в 2 и 3 бюджетни години за напред. Така че кандидата за кмет трябва наистина да съчетава не само опита, познанията, енергията, адекватността, но и да се умее, пак казвам, всяко едно предложение, всяко едно мнение и на опонента да превръща в работещо решение в полза на града ни. Това е правилната формула, смятам, за средата, в която политическа вече живеем. Трябва да приключим нашия разговор. Много ви благодаря. Дани Каназирева от Съюз за Пловдив, бивш областен управител на Пловдив, както и бивш народен представител от ГЕРБ СДС. Благодаря ви за включването от нашето студио в Пловдив. Сега пренасиме се към Гърция, темата свързана с пожарите. Ще разговаряме с главен инспектор Петър Петров от Регионалната дирекция за пожарна безопасност и защита на населението, който в момента се намира в южната ни съседка. Добро утро, господин Петров. Къде точно се намирате в момента? Къде сте разположени?
Добро утро. В момента се намираме в град Солун, в покрайните на град Солун. Тук сме разположени в една от техните служби за пожарна безопасност. Какви са вашите задачи към момента и какво е ключовото в овладяването на пожарите в Гърция, които разбираме са не само на остров Родос, но вече и на редица други места? Нашите задачи са свързани с подкрепа на гръцките колеги в преодоляване на горските пожари. Екипа ни по време на дежурствата е разделен на две. Част от екипа остава тук на място, друга част пътува до град Полигиров, който е на около 50 км от град Солун, където осъществява своето дежурство. От какво ще зависи, господин Петров, овладяването на пожарите? От времето, от вятъра или пък от човешките фактори, като техниката, с която разполагат гръцките власти? Например, въздушната помощ достатъчна ли е? Овладяването на един горски пожар понякога може да бъде изключително сложно, точно поради тези фактори, високи температури и силен вятър. Тук на място има изключително много техника, както от гръцката държава, така и допълнително изпратените средства от останалите европейски страни. И смятам, че с тази техника, която е на лице тук, плюс разбира се и хората на терен, всички пожари ще бъдат овладени. На къде очаквате да бъдете изпратени в даден момент? Може би ще бъдем изпратени на юг от Солун, в южната част на Гърция. Все още няма информация къде точно. Очакваме развитие на ситуацията и нова информация за работата на нашия екип. Гърция всяко лято се бори с опустошителни пожари. Различно ли е наистина тази година? Говорим ли за катастрофални по своите размери пожари? Всяка година пожарите в Гърция са все по-големи, както в Гърция, така и в България, така и в цяла Европа. Както го виждаме, разговарих с гръцките колеги, те също го потвърждават. И да, определено пожарите стават все по-големи, все по-отложни, времето се променя и ние ще трябва също да се напаснем към тези промени. Имате ли вие повече информация относно ситуацията в Родос към момента? Започва ли тя бавно да се овладява? Ситуацията в всички части на Гърция леко по леко започва да се овладява. Както казах, има достатъчно техника и хора на терен, които да се справят с възможностите пожари. Много ви благодаря за това включване. Благодаря ви за цялата информация, която ни дадохте относно пожарите, които в момента горят на редица места в Гърция. Главен инспектор Петър Петров от Регионалната дирекция за пожарна безопасност и защита на населението в Пловдив. Подкрепваме във вашата работа, желаем ви успех и разбира се, безпроблемно да помогнете на гръцките си колеги. Сега вече дойде време за море. Ще се насочим към Варна. Знаете, нашите колеги там поеха щафетата и доста успешно успява да ни предадат морския дух и това, което правим от началото на този месец в нашата кампания, която е свързана с популяризирането на българското Черноморие и отново изграждането на една емоционална връзка с родния туризъм. Днес на Силвия Русинова първо казвам. Добро утро! Добро утро! Добро утро, Симеона. Този път ние избрахме да не бъдем на брега на морето, а да бъдем на брега на реката. И избрахме река Камчия, така известна като българската амазонка заради лонгозната природа. Тук нещо, което е една природа, която е много рядка и в световен мащаб, а ние сме си направо късметлие, че имаме. Така че ако нямате финансова възможност, нямате време, пък имате желанието да посетите Амазонка, ми това е варианта. Да дойдете тук на река Камчия. Вече някои от рибарите са излезли. Тук в момента е и Ивайло от Плевен, който е на почивка в Камчия, заедно със своето семейство. Той е железничар и в момента това е неговото време да лови риба, докато семейството му все още спи, защото след малко ще се събудят децата и ще иска да ги води на море. Морето от тук се чува, то е много близо. Само ни кажете защо шеста година идвате тук? Защо избирате това място? Заради какво? Заради прекрасната природа преди всичко.
преди всичко заради природата, хубавия риболов и прекрасното море. Пожелавам ви спокойна почивка. В момента какво ловите само? Тук показваме, оператора показва. Какво е това? Това са рибки, оклейки. Това върви в момента, това лоя. Така, това са оклейки. А сега ние ще научим повече за туристите, които идват тук. Ще разберем какво обичат да си хапват, какво обичат да пият, къде обичат да ходят тук, какви забележителности да разгледат. Това ще ни кажат Веселина Влайкова и Ивайло Златев, които държат едно от заведенията тук. Те ще ни приготвят и един коктейл за разхлаждане, освежаване, настроение. Какво ще ни приготвите, Веси? Здравейте, добре дошли. Ще ви приготвим един безалкохолен коктейл заради ранния час, в който сте ни на гости. Ще ви приготвим едно безалкохолно мохито, което е много свежо. В него има така разходителни съставки, лайм, мента, която си берем домашно от градините, малко захарен сироп, който си приготвяме тук на място и съответно спрямо вкуса на хората, коктейла може да бъде малко по-сладък или не, го правим с сода или с тоник. Ето това е един, можем да кажем, домашен коктейл. Точно така, на който да се насладим на брега на реката. Чудесно, нека да кажем какви туристи идват тук. Сега ето запознахме нашите зрители с Ивайло, който казва, че шеста година се връща тук със своето семейство. Основните туристи, които идват на Камчия, по-големия процент всъщност са българи, малко са чужденците. Но в крайна сметка българският турист е един от най-добрия според мен и като клиент, и като поведение. Има ли претенциозност някаква от страна на българите? По-малка е спрямо тази, която наблюдаваме при чужденците със сигурност. Българите искат храната да им е хубава и прясна и в общи линии спокойствие, нищо повече. В последно време се наблюдава една тенденция бягане от българското Черноморие, но курорт Камчия запази всъщност така, се запази по-традиционално и запази българския турист. Нека да кажем какво обича да пие, какво обича да еде туриста тук. Класическите неща. Бира, цаца. Нещо, което от време оно. Бира, цаца и музиката да свири. Разбира се, да. Така че това са морската храна е за предпочитане, рибена чорба, нали, това са по-предпочитаните неща. А питат ли каква риба в момента се изважда от морето, от реката, за да се искат прясна, да си я търсят прясна? Да, разбира се, интересуват се към момента от реката, към че нищо не излиза, което да може да се предложи на клиентите. По-голяма риба може да се хване щука, но нали, няма как да я предложим на клиентите. А от морето в момента мисля, че излиза единствено и само скорпит. Смисъл, по-слаб е риболова. Малко преди това излизаше и сафрит, но към сега е по-малък улова. Добре, какво можем да предложим на туристите тук? Вие какво им предлагате като разходки, като забележителности? Какво могат да видят? Камчия е много интересен курорт, защото съчетава море, гора, река и съответно тук можеш да се позабавляваш, като се разходиш с лодка по цялата река Камчия. После можеш да се разходиш с една разходка в гората, след това можеш да си поспиш малко на плажа. Има много кокетни заведения, които можеш да посетиш. В общи линии почивката тук е доста приятна и спокойна и разнообразна. Така, сега разбираме, че тук и до реката, и до морето има възможност да се отиде и да се почива. Готов ли е нашият коктейл, Ивайло? Да. Така, можем ли сега вече да го опитаме, да се освежим. Много ти благодаря. Не се е много приятно, както казахме. Един домашен коктейл, защото тук и сладкото сами си правят, ментата сами си я отглеждат и си я берат. Така че е много приятно и разхлаждащо. А сега обаче ще ви предложа и да отидем до морето.
но няма да отидем до плажа на Камчия, ще отидем до Карадере. Как се стига до там? По черен път, между град Бяла и село Горица. Казва, че това е един от малкото диви плажове, останали у нас. За него разказват Невилина Няголова и операторът Християн Кръстев. Стъпваме на дивия плаж и ни обзема благородна завист към всички, които са тук да си почиват, а ние да работим. Първи ни посреща Карло. Не е много доволен от появата ни. Вероятно нарушаваме спокойствието му или пък е сърдит, че след няколко часа ще си тръгва. Обед е и слънцето прежуре. Всеки е се скрил на сянка или търси прохлада в морето. Чуват се само вълните и звук от хвърляне на зарчета. Това са Марин и Злати, приятели, които не пропускат ден, в който да не играят любимата си табла на плажа. Споделят, че никой не се сърди, когато пада, но все пак има напрежение от време на време. Разбираме, че в момента играта е в центъра. От 30 години съм на този плаж. Беше абсолютно детствен, нямаше никакви хора. Но с течение на времето полека го научиха хората и взеха да идват. Това е единствения плаж, на който няма една шепа бетон от цялото Черноморие. Това е най-хубавото нещо, което въздухът е чист, морето е чисто. Няма обхват. Това е най-хубавото. От 3-4 часа играем с таблата, спокойствие, пенсионери сме. От той по-хубаво няма. Как върви играта днес специално? Еми, днеска току-що започнахме. Изиграваме 2-3 седмици и се прибираме, правим си салатката, пием си по една ракийца и така минава нашето ежедневие. Оставяме ги в разгара на гилбарата и продължаваме нашата разходка по плажа. Търсим още хора, с които да си поговорим за дивите плажове, но никой не иска да си нарушава спокойствието. И точно преди да се откажем, срещаме тях. Станислав, Александра, Йорданка, Светослав и малкият Гого. Приятелски семейство, които от 10 години всяко лято са тук. Тук се изкарваме най-прекрасно. Долу горе закони си има между плажуващите. Знаем си ги ни. И така, общо взето, тук е много приятно. Няма кой да тази закача за нищо. Кое е най-хубавото на плажа? Какво няма тук? Най-хубавото е, че тук няма едно бетонче. Тук няма обхват, тук всичко свършва. Тук времето спира. Забравяме, даже че имаме телефони. Да избягаме най-вече от града, от ежедневието, спокойствие. Няма и лудница, как по големите курорти. Най-вече заради спокойствието. Колкото повече плажове има такива в България, толкова по-добре ще. Тук времето може и да е спряло, но пък е пълно с живот и с онези малки чудеса, които истински удивляват градските хора. Като това пернато семейство, което очаква поколение. Не знаем какви са тези птици, но това не е важно. Важното е, че хората, които почиват тук, се грижат за тях. Оградили са гнездото им, което се намира на самия плаж, само на няколко метра от морето. Свършихме си работата, но не ни се тръгва от Карадере. Хареса ни поне за няколко часа да сме извън обхват, за да не може някой редактор да се обади и да наруши усещането за спокойствие. Вече разбираме защо всички тези хора искат да са тук. Защото няма да са в мрежата, няма да са в градската лудница, няма да са в цивилизацията. И защото само така ще могат да презарядят батериите и да са готови за предизвикателствата на градското си ежедневие. Така, хубаво е, че по нашето Черноморие има толкова различни плажове, като Карадере, един така див плаж, плажове, имаме и скалисти с пещери, където може да се скача, да се плува, какви ли не. Наистина е невероятно, чудно е това. А ние след малко пък ще направим една разходка по течението на река Камчия с лодка, за да ви я покажем в цялата й прелест, тази българска амазонка.
Силвия, много ти благодаря за тези включвания. Българската Амазонка, дивите плажове на севера, безкрайните му плажни ивици, прекрасни картини и благодарим за морското настроение. След по-малко час отново ще ви включим в предаването ни, за да видим още от морските картини и от лятното настроение. Благодаря още веднъж. А сега ни предстои тук в студиото един труден и нелек разговор по деликатна тема. Тема, по която всеки има своите емоции, визия и идеология. Дали националният празник да бъде 3 март или 24 май. Така поднесени нещата както са в предложението за конституционни промени на Продължаваме промяната Демократична България. Залегна тази идея, доста стара идея, но в момента отново актуална в публичния дебат. Идеята да се промени националния празник, което от своя страна съвсем логично отклони голяма част от вниманието ни от важните аспекти на това предложение. За юридическата и политическата част обаче ще говорим след новините в 8. Сега е време за символната част, за символите, каквито неизменно са нашите празници. Добро утро казвам на доцент Борис Стоянов, преподавател по съвременна история, и на журналиста Иван Тренев. Здравейте, господа. Здравейте. Добро утро. Може би подобен разговор е редно да започнем с предложението за промяна, а не с установения ред. Така че защо 24 май да бъде национален празник? С какво неговия символен заряд е по-добър, ако можем да сравняваме празниците, от този на 3 март? Ние сме в началото на един очевидно разговор, който ще продължи дълго време. Ще се дават много доводи в полза на 24 май, на 3 март. Край краща не знам как ще завърши тази дискусия. Ако изобщо завърши? Не, ще завърши в един момент. Дали ще се подоми след време, това вече е друг въпрос. Но за това дали 24 май, според мен, дори за 6 септември, могат да са много доводи да бъдат национален празник. Много повече и като количество, но и като тежест от тези в полза, според мен, на 3 март. И аз така ще започна с една усмивка, с едно леко намигване. Ми много по-добре е да честваме националния си празник в разгара на пролета, отколкото в най-студените зимни дни. Но това не може да бъде обективен аргумент. Не, разбира се, но той има психологическо значение. Той има важно психологическо значение. Аз затова казвам, че започвам с така, с намигване. На практика 24 май е празник, който е преминал през много епохи. Той е доказал своята устойчивост. И виждате в периода на османската власт, след това при възстановяването на българската държава, княжеството и царството, след това по време на комунистическата диктатура, сега в демократичните условия, разбира се, с някои промени от 11 към 24 май, някога беше променен и всеучилищния химн, текста му. Но така или иначе този празник мина през различни епохи и той продължава да се чества. И той е празник, който в най-пълния смисъл на думата обединява нашето общество. Обединява ни с политиците, с нашите лидери, защото вие, вероятно, вашите теории и истории много добре знаят какви усилия се полагат всеки път при различни чествания да се заглушават свирканията и дюдюканията от тълпата, но на 24 май такъв феномен няма. Общество и лидери се чувстват едно цяло. Отделно това е уникален празник. Аз не знам друга нация, която да чества азбуката си, просветата си, културата си, учителя. Учителя, събирателния образ на учителя, да. Този, който дава път в различни посоки на развитието на младите хора, професията, която гради други професии, един празник ориентиран към бъдещето, не към, към миналото и толкова. И ако все пак, като историк трябва да кажа основния си довод, то е този, че този празник символизира тази успешно изпълнена историческа мисия от България, а именно да присъедини славянството, южното, източното славянство, по-голямата част от тях, към един сега, от основните цивилизационни центрове. Сега обаче, доколкото славянството отпада изобщо като дума и като израз. Това не значи, че в историята не смесваше тази мисия. Когато трябва да се отклони общественото внимание, винаги има такива дебати. И аз смятам, че няма да бъде решен в полза на 24 май. С цялото си уважение към вас. Гьобелс, министър на пропагандата на нацистка Германия, казва: унищожете историята на едно поколение, то става едно население, което няма памет. Второто поколение ще бъде една тълпа, която можете да я управлявате както си искате. Това, което остана на България, подчертавам, и с което единствено ние можем да бъдем горди в цял свят, това е културно-историческото ни наследство и нашата памет. Всичко ни взеха. Ние се превръщаме в една колониална държава. Злато, петрол,
каквото може да се сетите, всичко е в чужди ръце и чужди фирми, включително водата ни. И сега единството, което ни остава и ни крепи като народ, това е нашата история. Може ли да се отрече, че е имало 500 години османско иго и може ли да се отрече, че е имало руско-османска война, правилно да се казва, не руско-турска? Турция става като държава 24-та година, 1924-та. И бих искал да ви поправя, защото славянство няма, тъй като славяни като етно също няма. Това е едно движение, което се създава на базата на една дуалистична... Аз говоря за формулировката на празника в новото предложение, че разбирам какво имате предвид. Да, второ, българската писменост си е българска писменост. Това е отделна тема. Дали Кирил и Методий създават писмеността ни или, както те казват, запознали сме се с рошката писменост, която е древнобългарска. Много преди, хилядолетия преди това има българска писменост. И те просто я реформират. И историците, за съжаление, са виновни, голяма част от историците, още след освобождението до днес, че ние българите не си знаеме нашата най-древна история. И днес нямаме никакво право да изобщо да дебатираме дали да става 24 май или 3 март. На 3 март 4000 българи на Шипка са оставили костите си. И на 3 март, макар и предварителен, прелатерален, както го наричат договор, никой не отрича имперските намерения на Русия. Нито съм русофил, нито съм русофоб. Аз съм българофил, както всеки един от нас трябва да бъде. Обаче Русия помогна, въпреки нейните интереси, да се създаде новата българска държава и тя се създава. Създава се един идеал. Тази държава не е съществувала нито един ден. Този договор не е съществувал на практика нито един ден. Той остава на хартия. Много по-важни са други документи, като Одринското примирие и то основите на мира, които са много по-важни документи, разбира се, Берлинския договор. Но що се отнася до ограбването на историята, нали, в никакъв случай не съм съгласен. Именно защото 24 май, пак ви казвам, той показа цивилизаторската мисия на България. Страната, която, приемайки християнството, спасявайки учениците на Кирил и Методий, ставайки център на книжовност и на една нова писменост, каквато е кирилицата, и разпространявайки я и на запад, и на север, и на северо-исток, всъщност по този начин България направи част от голямата европейска и световна цивилизация, не малко от народите на Балканите и в Източна Европа. Така че това е една историческа мисия, която е в световен план, не в европейски план, и ние имаме право да се гордеем с това. А иначе не само българите загиват на Шипка, разбира се, много повече българи загиват в тази война, отколкото са войниците в имперската армия, в румънската армия и така нататък. И не само на Шипка, но и Стара Загора, на много други места. И тук не става въпрос въобще за ограбване, нали, при цялото ми уважение към историята, напротив, за подчертаване на основополагащата роля на България в източно православния свят. Именно с това, че тя преведе, но и адаптира гръцката ортодоксия към славянския свят. Ама пак говориме за някакво славянство. Вие сам си противоречите. Хем говориме за 24 май, хем за славянство. Историците трябва да признаете, че славянство няма, защото по този начин отделят античната история на българите. За славянските племена. Робърт Бовал дойде в България и каза Дунавската протописност първа в света. И вместо да излеземе с това да се гордеме и да дебатираме тук... Няма никакви доказателства за това. Как ще няма доказателства? Няма доказателства. Чели ли сте Георги Стойков Раковски? Ключ към български език. Той казва най-стария език. Господа, Георги Стойков Раковски учи. Да допринесе малко. И не е вярно, че няма протокол, който е създаден. Създаден е протокола. Това, че не влиза напълно в действие, е друга тема и може да говорим. Но не забравяйте, че Австро-Унгария е срещу България, не забравяйте, че Англия помага Османската империя и Бенджамин Дизраели казва да се унищожи българската държава и да няма. Австро-Унгария не желая да има България. Това, това не е вярно. Вижте какво пише в прелата. Това не е вярно, това са спекулации. Понеже говорим за празници, вижте, първо, да. Но тона, тук важно е тона да бъде различен, да. Важно е емоциите, може би, ако е възможно да бъдат оставени. Ама вижте какво пише в прелатералния. Важен е следния въпрос. В момента се задълбаваме в историята. В момента водим разговор по исторически сведения, който можем да водим до безкрай. Говорим за символи. Празникът е символ, нали така? Символ на едно е 24 май, символ на друго е 3 март. А какъв символ е това да променим нашия празник? Какво послание изпраща това? Ако искате върху този въпрос да разговаряме. Мога ли да кажа? Ние не приемем ли, че 3 март е нашия национален празник? Това значи, че ние приемаме, че сме роби и днес.
Какво означава подигото? Иван Вазов какво е написал? Той не е написал под масата, не е написал под дъгата. Нали? Написал е подигото. Това значи ли, че Ботев и Левски са глупаци? Това значи ли, че наредата на работниците, първата конституция на Левски, написана съвършено от него, че трябва да се премахне деспотско-тиранската система на Османската империя, е някаква такава уместност, просто защото е такъв... Възниква винаги проблем, когато ние през литературата и през литературните съчинения правим извози за нашата история. Историята е съвсем различна наука от литературата. И нека да се придържаме към историческите извори, а не към литературните. Искате ли да прочитам? Подигото, извинявайте, литература писана е след освобождението. Това не е сериозно. Сега много ви се моля. Сега, с цялото уважение към вас, не е сериозно. Това подигото е роман. Роман на базата на исторически факти. На базата на кои точно исторически факти. Това означава, че отричате Иван Вазов. И време не е разделено, не е на базата на... Кажете ми, имало ли османско иго? Признавате ли го? Сега ние говорим съвсем друго нещо. Моля ви, кажете ми, признавате ли, че има робство? Не е имало в този исторически смисъл на думата робство. Защо Ботев пише роб? Ама защото това е усещането на тези хора и ние трябва да се подобим в онова време, когато тук идват едни племена, племена на черкезите, когато става наистина много неприятно от едни хора, които нямат никакво усещане за ред, законност и правила, и безчинстват, и естествено, разбира се, ние когато имаме реакция... Когато не си господар на държавата си, нека да кажем, сироп, малко ми прилича на Лиляна Павлова, когато каза, ако не се лъжи, тя го каза, усещане за корупция. Усещане за корупция в парламента. По същия начин, казвате ви. Това е ето една представа за националното чувство и националната гордост, която е принадлежи по-скоро на 19-ти, на първата половина на 20-ти век. Един малко по-първичен, малко по-емоционален. Не ги отричам. Но това не означава, че националното чувство не може да еволюира. И че ние не може да бъдем съвременна, модерна нация, погледнала в бъдещето, не толкова в миналото. Аз не ги отричам и не мога да ги отръка. Но този тип национализъм, базиран на емоцията, това не е базиран национализъм, на някаква степен на агресията, няма агресия. В 19-ти и началото на 20-ти век... Аз обичам и уважавам другите държави и турците. Аз имам приятели турци, много близки. Тук не говорим въобще за тези неща. Тук миналото има власт различно. Над бъдещето, ако живее в настоящето. Това борческо начало. Това е изцяло извеждане на гордостта през нашата национална гордост през миналото, а не през постиженията на днешния ден. Без нашето усещане и нашата достиженията, нашата гражданска култура в края на краищата и нашето сплитане и интегриране в съвременния свят, това е едно ново разбиране за патриотизма и за националното чувство, което се отразява много голям степен. Добре, господа, общо взето стана това, което беше ясно, че ще стане. Влиза се в спорове без изход, обществено напрежение, сблъсък на различни позиции, може би тотално контрапродуктивно поведение. Не създавайте излишно, напрежение. Може би пък идеята е била именно това, да се все обществено разделение, така че по това направление ето, че се получава. Мисля, че малко отивате отвъд нещата. Това са нормални разговори. Ние сме нация, която осмисля своето минало, непрекъснато история, наука, която се развива. Значи това няма никакъв проблем. Няма нужда да създаваме излишно напрежение, много ви моля. Добре, така да бъде, но отново водим битки за миналото. Нали така? Не, водим битка за настоящето и за бъдещето си. Не за миналото си, това е много така да бъде, нека да видим в крайна сметка, дано разбира се, няма и косвени жертви на целите дебати, да не очерним и други празници по пътя. Но темата ще продължим със сигурност. По-натам в предаването ще говорим вече от политическа гледна точка и от юридическа гледна точка за предложенията за конституционни промени. Преди това е време за новини с Румен Йовчев. За формулата на властта, политическата сглобка и промените в Конституцията. Гостува депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Васил Пандов. Съдебната реформа. Кога и как ще се случи и има ли политическа воля за нея? Анализ на бившия конституционен съдия, Благовест Пунев и доцент Христо Христев. В следващите минути ще коментираме предложенията за конституционни промени на Продължаваме промяната Демократична България. Припомням ви, че те са в поне 4 направления. Промени по отношение съдебната реформа, промяна в статутът на служебните кабинети, въвеждане на мандатност на кметовете, т.е. максимум 2 мандата, както и въвеждане на възможността гражданите да сезират Конституционния съд. Всичко това ще коментираме с доцент Васил Пандов, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България, един от съавторите всъщност на въпросния проект за изменение в Конституцията. Здравейте! Здравейте! Не можем да подминем доцент Пандов и идеята за промяна в националния празник, но нека да оставим това за
по-нататъшен етап на нашия разговор. Да започнем с предложенията ви на общо основание. Как да гледаме на тях това? Покана за диалог с другите замесени партии ли е? Или това са вашите водещи приоритети, от които не бихте отстъпвали? Проектът, който беше представен преди два дни от Продължаваме промяната Демократична България за промени в Конституцията, като всеки проект за промяна на основния закон, основата на нашата правна система, е бил предмет на дълго обсъждане и на внимателна работа в рамките на Продължаваме промяната Демократична България, на нашите работни групи. В хода на това обсъждане, разбира се, са разгледани публично известните позиции на другите парламентарно представени сили. И в така мисля, в основна част на нашия проект, ние се придържаме към теми, които са обществено, има обществен консенсус, т.е. би могъл да има и политически консенсус. Затова и представянето на нашия проект от не повече време, за да може да търсим баланса, да търсим линията, на която е възможно разбирателство за постигането на така нареченото конституционно мнозинство. Така че в този смисъл проектът ни, мисля, че в голяма степен би могъл да бъде основа, около която да се постигне консенсус. Разбира се, правно-технически или в определени части на този проект може да има различно мнение. Но като ключови, особено в частта за съдебната реформа, ключови позиции, мисля, че би могъл да бъде една основа за приемане на изменения в Конституцията. Тоест, от параметрите, които излагате в частта за съдебната власт, по-скоро не сте склонни на отстъпки? Не, тук не става дума за да няма, да започнем диалога с другите. Ние не сме склонни на отстъпки. Мисля, че това е начин, по който трудно ще се постигне съгласие. Защото, знаете, говори се постоянно за разделителни линии, говори се за позиции. Това, което виждаме в последните седмици на Народното събрание, е много крехко, много трудно постигнат баланс и мнозинство за приемане на каквито и да било промени. Виждаме, че по различни, не говорим за конституцията, говорим за отделни законопроекти. Имаме движение напред-назад, т.е. внася се един законопроект, някой приема на първо четене едни промени, между първо и второ се правят други, за да се върнем обратно в линията на консенсуса, защото някой е внесъл промени, които не са съгласувани между първо и второ четене. Т.е. процесът е труден и е динамичен. И в тази връзка аз мисля, че е грешно да започнем с ние няма да отстъпим от, но все пак има някои ключови промени, на които ние държим. Ключовите промени са свързани с най-вече реформата в съдебната власт, която да гарантира независимост и безпристрастност на българската съдебна система. Що се каса именно до тази реформа в съдебната власт? Кое е ключовото там? Разпределението на квотите, квотния принцип и мандатите? Това ли е най-важното? Не, мандатите не мисля, че са най-важното, защото е една продължителност от време. Да, разбира се, нашето предложение включва намаляване на мандатите на така речените трима големи председателите на Върховния касационен съд, Върховния административен съд и главния прокурор на 5 години. Но не мисля, че това е ключовото. Ключовото по-скоро е в реформата, в правомощията и функциите на главния прокурор, но и на прокуратурата, не само на главния прокурор, а на прокуратурата като цяло. На следващо място, втората е свързана с начина на разделяне на и конституиране на кадровия орган в съдебната система, Висшия съдебен съвет, който се разделя, в момента той има две колегии. Това, което ние предлагаме, е окончателното му разделяне на два органа, Висши съдебен съвет за съдиите и прокурорски съвет за прокурорите, т.е. два кадрови органа. И на трето място, разбира се, промените в начина на функциониране на тези органи и мандатите, както ви спомнах, но мандатите са най-малко същественото, според мен. Но квотите не са. Квотите във Висши съдебен съвет. Квотите се променят. Те са част от начина на сформиране, както казах, на тези два органа. Може би да започна едно по едно, не знам за вас дали има значение. Първо, реформата в функциите на главния прокурор. Тоест, да го кажем така наречената реформа на прокуратурата. Това, което предвижда проекта и за което така има публични изявления от други политически сили, че има съгласие, потенциално съгласие, разбира се, да не слагаме коня пред каруцата. Каруцата пред коня, всъщност. Да. Това, което има потенциално съгласие, главният прокурор, неговите правомощия да бъдат намалени до той да е административен ръководител на прокуратурата, т.е. неговата функция по надзор за законност, т.е. пряко да определя на всеки един прокурор в системата как да взима решение, какво решение да взема, ограничено.
Също така методическото ръководство на главния прокурор върху дейността на всички прокурори се прехвърля към прокурорския съвет, т.е. колективния орган, който осъществява кадровата политика в прокуратурата, в системата на прокуратурата. Така че това е едната реформа, правомощията на главния прокурор, който той... Ако може да се концентрираме с един важен въпрос, който изниква, да. И то е дали не се създава една втора власт в рамките на съдебната власт, т.е. не се ли получава съдебна власт и прокурорска власт отделно? Имаше такава критика от конституционалисти във вчерашния ден. Ами, в какъв смисъл? Аз предполагам, че имат предвид разделянето на двата състава на два отделни органа. В момента в пленума, всъщност той пленум и в момента няма пряко влияние, както виждате, да, за избора на главния прокурор, за избора на председателите на ВКС и вас има, но относно кадровата политика за всички под тях, в момента двете колегии са тези, които определят. Всички препоръки и начина на функциониране на двата елемента на съдебната система, защото те са различни, имат различни правомощия. Първо това трябва да подчертавам, че прокуратурата и съда имат много различни правомощия, което обосновава и това разделяне. Ние не считаме, че с това ще се намали доброто функциониране или по някакъв начин ще се засегне доброто функциониране на съдебната система като цяло. А в случая, че наистина бъде приведен до функциите на административен ръководител, главния прокурор, то тогава какво става с механизмите за неговото разследване и контрол и къде е публичният контрол и за какво ни е публичен контрол върху административен ръководител? Винаги е необходим публичен контрол, защото все пак той е административен ръководител на цялата система на прокуратурата. А механизма на разследване на главния прокурор в неговата основна същност, че се избира съдия, който е на ниво ранг съдия от Върховния касационен съд, който или апелативен, който има необходимия стаж и той се влиза в функциите на прокурор, който да евентуално да образува наказателно, да възбуди наказателно производство. Това се фиксира и в Конституцията като текст. Тоест механизма, който в момента беше приет, но същината, не разбира се целия, се регламентира и на конституционно ниво. Ако се фокусираме върху другите предложения, върху другите сфери, не са ли те твърде конюнктурни, ако говорим за промяната в статута на служебните кабинети, както и мандатността на кметовете? Някои от тези въпроси не мисля, че са конюнктурни. Да, специално за служебния кабинет повода беше в момента последните по-скоро години и половина, през които, така да кажем, по-дълго време управляваше служебния кабинет, отколкото редовно правителство. Но аз мисля, че този въпрос се е поставил и преди в хода на дискусии, в различни формати, защото служебни правителства е имало и в предходните години. 2013-2014, пак в рамките на около година и малко повече, има два служебни кабинета. Тоест в различни периоди от развитието на нашата политическа система този дебат се поставя. И тъй като в момента има нагласи, има дебат за промяна в Конституцията, това не се случва толкова често. Както виждаме, предходните години имаше внесени проект на цели на Конституции от различни лица, предлагаха не само колегите от ГЕРБ, имаше различни дискусии за цели проекти на нова Конституция, за изменения. Но дебат и достатъчен консенсус за изменение на Конституцията се случва рядко. И това е момента, в който да се предложи. Този смисъл не мисля, че е конюнктурно. А относно кметовете, трябва да направим едно важно уточнение, защото имаше и такава спекулация, дали те ще засегнат предстоящите местни избори. Темповете, с които се приема Конституцията и промените действат за бъдеще. Т.е. аз не мисля, че ще има отношение към предстоящите местни избори. От 2027 видяхме като информация от тогава да бъде задвижен механизма. Ами, от тук нататък ще се прилага механизма, че се избират ограничението е не повече от два мандата, т.е. след като влезат сила. Тоест от тук нататък всеки един кмет ще има и то след като се проведе избор, т.е. ще имат най-малко два мандата. Но гарантира ли това наистина, ако не се лъжа, идеята беше да се пресече феодализацията, нали така? Точно така. По какъв начин това гарантира, че няма да има такава, ако бившия кмет просто намери негов човек, за да бъде издигнат до същия пост и отново да стане свидетели на контролиран вот и на всички други практики, които обуславят тази феодализация? Разбира се, че това може да се каже за която и да е система, че ако тя не функционира, е възможно по тази логика и премиер, и президент, и който и която и да е фигура на изпълнителна власт или на местно самоуправление да се приложи този модел. Но все пак, когато имаме ограничение, че едно и също лице не може, това променя ситуацията със сигурност. Докато сме фокусирани върху конституционните промени и съдебната реформа, те ли се явяват фасадата на това управление? Аз не мисля, че те се явяват фасада.
те са цел на това управление. Защото това управление има много големи други цели, както знаем. И вътрешно, и външнополитически, приемането на България в валутния съюз, валутния и паричен съюз, еврозоната, приемането на България в Шенген, споразумението за свободно придвижване и отпадане на границите. Така че не мисля, че това е фасада на правителството, това е важна цел. Докато говорихме за Конституцията, ние така стигнахме само до главния прокурор. Ние не посочихме, че всъщност с предложението се променят и правомощията на прокуратурата. Тоест, тя се фокусира върху нейната функция по орган на наказателното преследване и се ограничават нейните правомощия в граждански и други административни производства, в които тя в момента участва, но много пъти не е много активно. Тя не е водеща страна много пъти. Тоест, ограничават се нейните несвойствени останали от миналото задачи, нейните функции, които са останали от един отминал период, когато тя участва в различни обществени отношения. Кога ще видим и конкретните текстове и формулировки, вече разписани така, както подобава, за внасяне по надлежния ред? Те са готови. Ние сме финализирали текста с мотивите. Аз мисля даже, че те са публични, защото вчера бяха предметно обсъждени от различни колеги-конституционалисти и юристи. По такъв начин ще бъдат внесени в крайната им фаза, така ли? Да, това е нашата концепция. Нашия проект е готов. Това, което предстои е следващите няколко дни да търсим възможността този проект, ако е възможно, да бъде общ. Тоест, да намерим консенсус, да бъде внесен общо или най-малкото в основните линии да е яснота какво от този проект е консенсусно и вече да преценим как ще го внесем. Загубихте обаче сякаш по пътя към конституционни промени и БСП, или поне това можем да съдим от вчерашното изказване на Корнелия Нинова, и то заради съвършено различна причина, заради идеята за промяна в националния празник. Това ще означава, че ще можете да се възползвате само от подкрепата на ГЕРБ, СДС и ДПС. Това е потенциално възможно, но да видим какво ще се случи. Пак казвам, в Народното събрание, да, аз знам позицията на колегите от Българска социалистическа партия, но други групи за момента има, които не са изразили своята позиция. Аз не съм чул ясно позицията, например, на Има такъв народ или на Възраждане. Те искаха конкретика. Има такъв народ. Те искаха цялата конкретика, така че, преди да се говори. Да, разбира се, те ще получат проекта и ще могат да се запознаят с него. Така че рано да говорим. Плюс това трябва да не забравяме, че на второ четене текстовете се приемат текст по текст. Така че да кажем генерално, защото предложението за националния празник е конкретна разпоредба. Да кажем генерално, че никой няма да подкрепи. Аз целият проект не знам дали точно така ще се случи. Ще види бъдещето, ще покаже, защото има други разпоредби, които аз не мисля, че е изключено да бъдат подкрепени от по-широк кръг. С оглед на това как се прие въпроса за промяна в националния празник, съжалявате или все още стоите зад решението си да се повдигне отново темата точно в този момент? Не съжаляваме. Това беше тема, която беше повдигната. И тук се създаде едно усещане в обществото, че 3 март го низвергваме като национален празник, т.е. като празник изобщо, което не е вярно. Колкото в момента и двата празника са, всеки има своето вътрешно усещане и ги празнува и уважава, така ще бъде и за бъдеще. Т.е. не става дума, че 3 март няма да е официален празник. Той ще бъде официален празник. Въпросът е, както многократно беше посочено, нашата цел е на ниво Конституция ние да заявим нашата национална идентичност. Нещо, което много други държави имат формирано и което е конституционна традиция, ние да имаме символи, които да са очертания, които да са ясен израз на нашата национална идентичност. И смятате, че мястото им е в Конституцията, защото до сега, доколкото разбираме, не е било точно така. Да, сега не е било така, но от друга страна в Конституцията са посочени другите ни национални символи, като герб, химн, знаме, столица. Така че няма никаква пречка в същата глава на Конституцията да се посочи и националния празник. Обаче вниманието се отклонява, в крайна сметка, от големите промени в Конституцията се отклонява именно към това за празника. Това целенасочено ли беше? Не, имахме така голям вътрешен дебат, както това, което казвате, което се случи тук с предишните участници. Имахме вътрешен дебат дали да се откажем от това предложение, за да не се отклонява вниманието. Но в крайна сметка ние имаме нашите мотиви за него и преценихме, че риск има и това, което се случва е така, цялата промяна да мине под знака на националния празник, а не толкова в реформата в съдебната система, реформата в избора на регулатори, защото това е друго, което не споменахме, че ние залагаме механизъм за прозрачен и надежден избор на всички регулатори, които са предвидени за избор от Народно събрание.
този риск го обсъдихме, но преценихме, че именно за да утвърдим нашата идентичност, това е усилие, което си заслужава цената. Тоест, подценихте ли обществената реакция? Очаквахте ли един по-умерен дебат по темата? Не, не сме подценили. Това, което се случва, мисля, че беше в рамките на очакваното. Но аз мисля, че с времето, защото в момента върви дебат на две нива, така да го кажа. Единият дебат е общия за националния празник, който така фокусира вниманието на всички, но ако проследим публикациите от вчера, сред специализираните среди, говоря юридическите, има коментари на колеги конституционалисти. Тоест, другият дебат също е в момента започнал и той се провежда. Но факт е, че за широката общественост, ако кажем реформа на съдебната система, не знам това доколко им говори или Висш съдебен съвет, прокурорски съвет. Но нещото, за което разбира се всеки, това е нормално като възприятие, всеки може да направи извод за това, което разбира. А смятате ли, че с тази идея, повдигната в този момент и в момента, се засилват разделенията и разломите в обществото ни, за които иначе постоянно говорим? Значи, пак казвам, целта на това предложение беше по-скоро именно за да се преодолеят разделенията, защото 24 май е празник, който е безспорно свързан с нашата традиция, нашата култура, нещо, което ще остане като цивилизация. Всъщност, аз не искам да навлизам в сферата на колегите специалисти от други сфери, като филолози, антрополози, историци, но в крайна сметка именно нашата писменост и култура е това, което ни е съхранило през вековете, всички го знаем, и което е белег за нашата цивилизация, това, което ние сме дали на света. Повече искате 3 март да не е национален празник или повече искате точно 24 май да е национален празник? Точно това исках да кажа. Ние искаме повече 24 май да е национален празник, а 3 март ние не отричаме 3 март като празник, много важен празник за България и дата, която има дълбок символ също. Тя, разбира се, ще остане официален празник. Последен въпрос по темата. Защо не отворихте дебата малко по-широко? Защо не говорим за едно наистина обсъждане и на други дати, ако наистина има енергия и нужда от смяна на празника 6 септември, 22 септември, други красиви дати? Защо точно фокус върху 24 май? Заради това, че ние направихме наше вътрешно, както казах, това е наш проект, той може да не бъде одобрен от другите сили. Това... Но ние заявихме нашата, защото смятаме, че другите дати, които вие споменахте, те също са важни, но те са дати от новата ни история. Те са дати, които за всяка от тях може да има различна перцепция. Докато 24 май е дата свързана с създаването на българската писменост, която през вековете е доказала приемствеността и линията, нишката, която, около която българският дух и единство като етнически и като нация се постига. За финал на разговор ни доцент Пандов, да се върнем на политическата сцена с кратък коментар за управленското споразумение. Управленското споразумение, действително това е тема, която е важна. След вече мина повече от месец от декларацията, която ние... Нали, кога ще го има? Ами възможно е да го има съвсем скоро. Това, което аз не съм участник в групата, която води разговори по управленското, не бих казал споразумение. Ние всъщност това, което целим е да се изготви един механизъм, по който да се взимат решения, а не да разпределим предварително, както при едно традиционно коалиционно споразумение, предварително да има някакво разпределение. Но няма, ще може ли вече да му викаме коалиция или все още ще бъде тема табу, дума табу? Ами факт е, че както и да го наричаме, коалиция няма, но има обща политика. Когато има обща политика, ако мога така да се изразя, някой мога това да каже, че е една неформална коалиция. Неформална коалиция. Да, не го наричам така. Просто казвам, че тук не е въпроса в думите, въпросът е в това, което в крайна сметка всеки може да си направи изводите. Ние имаме общи цели, които ги заявихме още преди да се сформира правителството. Имаме, говоря и за продължаваме промяната, Демократична България има общи цели и които бяха в основата на нашата декларация. Доколкото продължава да има консенсус с други политически сили за тях, може да го наричате както искате. Въпросът е, че ние имаме тези цели и искаме те да бъдат постигнати. И не мисля, че думата е най-важното. Важното е какво ще се постигне за управлението на България. Благодаря ви за този разговор, доцент Васил Пандов, народен представител от Продължаваме промяната, Демократична България. И аз благодаря. Следва вече след политическия прочит и чисто юридическия прочит на темата, така че останете с нас.
И така, доколко целесъобразни са предложенията от юридическа гледна точка, това, което дискутирахме до момента, предложенията на Продължаваме промяната, Демократична България за конституционни промени. Тук в студиото ни е Благовест Пунев, дългогодишен професионален стаж имате в съдебната система, бивш конституционен съдия, бивш съдия във Върховния съд, член на Висшия съдебен съвет. Добро утро! Добро утро. Все пак на линията ни, тъй като вече сме в сезона на отпуските и на ваканциите, така че по-често се налага да включваме хора и по Viber. На Viber ни очаква доцент доктор Христо Христев, който пък е преподавател по европейско право и адвокат. Но преди това с въпрос към вас, господин Пунев, именно да започнем, ако позволите, от малко по-далеч. Налага ли се в момента наистина да се отваря конституцията, да се променя тя, средата, предполага ли го? Да, това е необходимост преди всичко със оглед на проблемите, които има съдебната система и които налагат, не могат да бъдат решени без конституционни промени. Това се отнася преди всичко за позицията и положението на главния прокурор, а също така и за структурата и функционирането на Висшия съдебен съвет. Те са така най-проблемните части всъщност в съдебната система, които се налагат да бъдат реформирани. Оказва се, че това, което стана през 2015 година, всъщност със своите компромисност и половинчатост не доведе до желаните резултати и сега отново се налага да се правят промени. По принцип, покрай процесите в съдебната власт и други неща, така да се каже, има заявка да бъдат променени, но да се концентрираме върху предложенията там. Виждате ли вие проблеми? Достатъчно целесъобразни ли са? И квотите и мандатите, това ли е най-важното в предложенията? Не толкова мандатите, колкото квотите на... Всъщност това е един европейски стандарт, че съдебната колегия трябва да преобладават съдиите, действащите съди, които да избират и съответно и първите ръководители на системата, председателите на Върховния касационен и Върховния административен съд, да няма съответно, това се отнася и за парламентарната квота, в която да не участват лица, които са към другите звена на съдебната система. Може да са от юридически професии, но не прокурори и следователи. Да включим и доцент Христев с коментар по тези теми, що се касае именно промените, които се готвят в съдебната система. Доцент Христев. Добро утро. Моето мнение също е, че предложените промени в конституционната уредба целят очевидно да преодолеят проблеми, които ни имат години. Тези проблеми са предмет на дебат в българското общество и в политическата среда от така, повече вече от 10 години. На само друга страна, определени дефицити на конституционната уредба са откроени от Венецианската комисия, от различни анализи на експертни организации, от Европейската комисия в Тръчем. Механизмите, които тя използва, за да осъществява контрол над зачитането на върховенството на правото в България. В крайна сметка, за мен е логично и естествено да се потърси чрез така поредна реформа на българската конституция преодоляването на тези проблеми, които ние имаме и които, за съжаление, продължават така да тежат. И все пак, това, което виждате като предложение, предполага ли някъде да се стигне отново до изкривявания, ако то, разбира се, бъде прието в такъв вид? До изкривявания, според мен, винаги може да се достигне. Дори най-съвършено написаните правни норми винаги зависи от контекста, в който се прилагат, от натрупаната правна култура, от, ако мога да кажа, се изразя, социално-културните особености на средата, в които те трябва да действат. Но все пак бих казал, че достоинството на тези предложения е, че отчитайки досегашния опит от това, което ние имаме като начална конституционна рамка, като няколко изменения от 2004-2005 година насам, в крайна сметка така целят да продължим напред с това, така да подобриме
работата на съдебната система, да преодолеем основните слабости, които можем да констатираме в нейната сегашна уредба, свързани с липсата на достатъчно гаранции за независимостта на съда, с високата степен на политическо влияние върху Висшия съдебен съвет, с така изкривяването, бих казал, на, може би, първоначалния замисъл, който авторите на Конституцията са вложили в уредбата на българската прокуратура и в частност в фигурата на главния прокурор. Така че за мен лично тези предложения са така добра основа за еволюция на конституционната рамка към така тези европейски стандарти и достижения, които и господин Пунев спомена в началото на разговора. Добра основа, казвате. Добре, господин Пунев, политическото влияние наистина ще бъде ли намалено или минимизирано чрез тези предложения? Да бъде намалено политическото влияние. Първо с намаляване числеността на парламентарната квота в съдебната, специално съдебния съвет. И тя трябва да бъде да включва 5 члена вместо сегашните 11. И освен това, те трябва да бъдат политически ангажирани лица, да бъдат, да кажем, от академични среди, от гражданското общество, от юристи, разбира се, но не с така изявен политически профил, като обществена изява. Ако погледнем към другите предложения, които касаят статутът на служебните кабинети, както и мандатността на кметовете, те може би за момента не срещат толкова широк консенсус, доколко са издържани те като идеи. И разбира се, тук първият коментар беше, че са твърде съобразени с обстоятелствата, конюнктурни, така да се каже. Аз мисля, че за специално идеята за отпадане на служебното правителство в сегашния вид, като тази роля при предсрочния избор ще изпълнява в бъдеще редовния политически кабинет, който ще се превърне в служебен до провеждане на извънредните избори, е една много положителна идея, защото всъщност това води до дебалансиране на системата на разделението на власти у нас и влиза в противоречие с парламентарната форма на управление. Особено сега, когато последните 2 години се изредиха няколко служебни правителства, които се назначават от президента, отговорни са пред него, а не при липса на действащ парламент, да имат и дори да има такъв, те не са отговорни пред него, защото не се излъчват от парламента, са президентски правителства. Ние се проверихме всъщност в свръхпрезидентска република, макар и за ограничен период от време, което е в противоречие с парламентарната форма на управление, която е установена от Конституцията. Идеята за промяна в статута всъщност е стара и точно едни изкривявания и възползвания от тази идея може би водят и сега до това да бъде променена. Но освен коментар по служебните правителства, доцент Христев, как да коментираме критиката, че с предложенията, така да се каже, се прекъсва нишката между президента и съдебната власт, поради това, че се предполага и се търси това да бъдат отнети някои негови действия, макар и чисто формални, докато знаем, че все пак той запазва своето отношение към законодателна и изпълнителна власт. Вижте, в крайна сметка и в настоящата уредба президента няма някаква съществена роля по отношение на функционирането на съдебната власт. Да, той назначава със свес така наречените трима големи председателите на двете съдилища и главния прокурор, но видно от това как е уредена процедурата, в крайна сметка, ако има повторно предложение, той не може така да влага елементи на своята воля в определение на това, кой е председател на Върховен касационен, Върховен административен съд или главен прокурор. Аз бих желал само да поставя акцент на още едно важно предложение, което остава като чили в страни от вниманието. За мен той има изключително голямо значение. Това е предложението да бъде разширен достъпа до Конституционния съд на Република България, като от една страна бъде дадена възможност. Ясно се уреди, че всеки съд, който разглежда висящо дело, по което се поставя въпрос за евентуално противоречие на законодателен акт с Конституцията, може да сезира Конституционния съд, а от друга страна, като се дава възможност на всеки гражданин да сезира Конституционния съд за защита на своите права, когато смята, че те са нарушени с законодателен акт. Това е много съществена стъпка напред, ако бъде приета, и бих казал, че
е фактор, който значително би така повишил качеството и състоянието на правовата държава в България, доколкото ще бъде поставка за действително ефективно пряко прилагане на Конституцията, а не просто за така едно формално прогласяване на нейното пряко действие при опосредяване на действието и чрез механизма на сезиране на Конституционния съд. Добре, до тук предимно позитивни отзиви. Все пак, къде са притесненията, господин Пунев? Не може да няма такива. Сега специално във връзка с правомощта на президента по отношение на назначаването на тримата големи. Това, че всъщност се предвижда, че той няма да издава указ за тяхното назначаване след решението на съответния съвет. Нали? Ми се струва, че до това се стигна поради това, че много стана формална тази процедура и ще ви кажа защо. Първо, с увеличаване на мнозинството, което се изисква за избор на тримата големи, от 13 на 17 гласа, фактически без предварително спазаряване, което звучи много лошо, но е истина, не може никой да разчита да бъде... Няма смисъл да участва в надпреварата, защото ще загуби. Той предварително трябва да е определен от... да има съгласуване, да бъде издигнат. И затова последните избори са само с един кандидат, ако сте обърнали внимание. Няма конкурентни кандидати. И каква е ролята на президента? Дори да откаже един път, втория път ще го пригласуват. Дори не се дава възможност за ново начало на процедурата. Изразяване на становище, все пак някаква позиция. На ново начало на процедурата с участие на други кандидати. Същия кандидат след това го пригласуват и той е длъжен да издаде указ. Тази формалност на неговото участие води до това разбиране, че той е излишно. Само забавя процедурата, казвате. Но не е ли пак важно да чуем мнението на държавния глава, който и да е той и за който и да е предложение? За мен трябва да се промени начина да има възможност за някакво състезание да се проведе. А по този начин не се провежда. Всъщност има един кандидат, който е до голяма степен предрешен, като че той ще бъде избранника. А сега по въпроса за... защото се обсъди въпроса за конституционната жалба. Първо е... идеята е много така общо формулирана. Тя се нуждае от много детайлна разработка. Защото съществува риска конституционния съд да се превърне в четвърта инстанция. След трите инстанции, в които един гражданин е неудовлетворен от резултата на решаването на неговия съдебен спор, да отнесе до конституционния съд. Това означава затрупването му с... ако се даде възможност без някакъв предварителен филтър, да бъде затрупан с дела. Като струва ли си като разход на енергия, време, сили, средства, ангажиране на хора, когато се получи един минимален резултат? Някой може да бъде удовлетворен, но това е... Дори да дадем примера с Федерална република Германия, където има такава пряка конституционна жалба. От 2000 жалби се допускат 100 и от тези 100 се решават, се уважават 10. Много ниска норма на ефективност. Много ви благодаря. Да. Да, довършете. Аз бих дал една друга идея. Сега колко е... дали ще бъде възпрето, това е друг въпрос. Всички нива на съдилищата, не само както и сега върховните съдилища, когато констатират при съдебен спор пред тях, че определена норма по тяхното разбиране е противоконституционна и би трябвало да се прилага, сега само те имат правомощие да спрат делото и да отнесат въпроса до конституционния съд. След неговото произнасяне, с оглед на него, те решават делото, дали нормата е съобразена с конституцията или не. Това правомощие да се даде на долните инстанции. Всеки съд да може да при спор при него, ако констатира, че счита, че приложимото право е, приложимия закон е противоконституционен, да отнесе спора до конституционния съд и да спре делото до
до неговото разрешаване. Това добре. Може би ще бъде един замислител на индивидуалната конституционна жалба. Дано да ви чуят. Много ви благодаря. Благодаря специално и на доцент Христо Христев за това, че намери възможността да се включи в предаването ви. Разбира се и на вас, че бяхте тук от студиото ни. Така приключваме тази тема на този етап. Тепърва ще видим и в политическите дебати какво и как ще бъде променено по тези параметри на предложенията за конституционни реформи. А сега отново е време за море. Силвия Русинова ни е обещала, едно пътешествие с лодка. Надявам се да изпълни своето обещание. Силвия, към теб. Здравей отново, Симеоне. Ние сме вече на екзотично плаване по тази чудна река Камчия, българската Амазонка. И продължаваме да сме с чаша коктейл в ръка. Това е всъщност и една от услугите тук, да си поръчаш нещо от заведенията и да плаваш по реката. Можеш да си наемеш лодка от доста места тук на Камчия. Наистина невероятно място заради лонгозната растителност, както и преди малко по-рано казахме. Лонгозна растителност, която е много рядка в света. Ние можем да се похвалим, че сме наистина щастливци, късметли, че имаме тази природа и не само тук, но и на други места в България. Направо сме си ударили джакпота, можем да кажем. Интересното е, че тук природата е чудна за да се използва за декор за филми, фентази, фантастика, приключенски. А можем да кажем, че наистина са снимани филми тук. Един от тези филми е Оцеола с Гойко Митич през 1966 година. И затова си спомня и капитан Йордан Юргакиев, който е с нас днес. Добро утро. Добро утро, много се радвам, че сте с нас. Разкажете ни какви са, какво могат да видят хората тук на тази разходка по българската Амазонка. Хората могат да видят, да се наслаждават на прекрасната природа, на тая растителност, която е уникална, няма е в Европа тая гора, да се любуват на изгледите, които предлага реката. Някакви исторически забележителности няма в реката, но това, което го имаме като дадено от природата, имам претенции, че съм обиколил почти света, влизал съм в река Амазонка, абсолютно прилича на Амазонка и зато и казваме българската Амазонка. Само, че е по-малка, умален размер на Амазонка. Да, като когато, когато хората са в лодката да се наслаждават, да се зарежат с положителна енергия, защото верно е, възможно е и гората да дава такава. Ако имат грижи да ги оставят на брега, като се върнем, те грижите сами идват при тях и да се възползват, защото по-хубаво от България няма. И нека да кажем, че има едно поверие, че ако си пожелаеш нещо на устието на река Камчия, то се сбъдва. Ние в момента не вървим към устието, а вървим нагоре по течението. По течението отиваме, за да може да видим красивата природа, това, което прилича на Амазонка. Защото на устието сме били, нямаме възможност да отидем, но това поверие и другото поверие, което може би всички го знаят, че на един ден морето винаги се взима дан жертва. Тая година на 15-ти, на 2 август, когато е истинския елин ден, трябва да бъдем внимателни в, в морето. Независимо от вълнение има или няма, трябва да бъдем внимателни не само тук на Камчи, но в целия Черноморски бряг. Старите рибари го знаят това нещо и се спазва. Така, тук имаме още един капитан, капитан Кирил Ненко. Кажете ни, всъщност ни отиваме към рибарското селище, нали така, капитан? Точно така, към рибарско селище, след малко ще го стигнем там. Ще го видят зрителите къде, къде се намира. То доста е голямо. Тук е всъщност от тази страна е резервата. Точно така. Камчия. Да, резервата Лонгус. Един е от най-големите резервати в България, който съществува. Има доста видове, нали, животни. Има около 40 вида птици, толкова са и видовете риба тук в реката. Еми, предполагам, че няма толкова риба, 40 вида, но има, да.
Шаран така, има. Поне съм чувал. Ами тези, които знам аз, са шаран има, сом има, щука има, оклей има, речен кефал, включително и видра има, която много рядко може да се види. Да. Ето нещо, което рядко може да се види. Но искам да отбележа нещо, уважаеми зрители. Цвета на водата. Сигурно вече забелязахте, че тя изглежда доста мътна, така зеленикава, като цвят на тиня. Но в действителност, дали е така, сега ще ни покаже капитан Юргакев, който ще загребе с тази чаша от водата. Вижте как действително изглежда водата. Както чешмяната вода, както ние ползваме водата в това, в ежедневието си. Дава този фонд кафе, понеже дъното е долу на наноса и рефлектира на водата. Иначе като цяло водата е бистра и годна. И даже ако човек много е жаден, може и да се пие, не мога да ви демонстрирам. И аз също ще се включа. Демонстрирайте вие. Ето сега в момента капитанът отпи от водата. Да. Аз също ще отпия, за да покажем, че наистина водата е чиста, не, чиста бистра. И... да. Ето. Даже е вкусна. И вкусна. Да, и даже е вкусна. Да. Даже вкусна. Ето, виждаме. А това са, мога да кажа, едно семейство в София всяка година. Идват тук до месец с всичките и си летуват. С, ето вижте, панели електрически, всяка година си идват тук от София. Разбирам, че не са много хора, които веднъж са идвали тук, повтарят, да, потретват. Да, потретват. Това ми прави впечатление, нали, от доста време, че много хора от България и по-точно от София повтарят, потретват с децата, само и само да се направят една разходка по реката. От преди години нямаше такова. Всички бягаха надолу на Южното Черноморие. Като че ли тук е по-спокойно за деца, с родители с деца, по-спокойно, по-чист въздуха, по-няма шум, по-няма дискотеки и така нататък. В такъв смисъл, да. За семейства с деца наистина е много подходящо. И баби с деца. А и баби с деца. Това е много важно, много капитане. Важно. Наистина е важно. Добре, сега отново, да. Отново ще се върнем към плажа. Този път ще отидем до едно място, което е, се пада на средата на Варненска и Бургаска област. Там, където се среща морето и Стара планина и образува дълга и широка плажна ивица. Обзор. Защо хората избират, които искат да имат спокойствие, избират обзор? Това сега ще ни разкажат Светлана Ганчева и операторът Владимир Съмналиев. Навхолус, Хелиополис, Темплум Йовис, Теополис, Гюзекен, обзор. От около 3000 години тук има град и всяко от имената му подсказва връзката с морето, слънцето и прекрасната гледка. Днес при около 2400 жители обзор отчита над 1 милион нощувки през сезона. И по-важното – доволни туристи, които се връщат отново. Преди десетина години в обзор решават да заложат на семейния туризъм. Добавят към формулата чистота, сигурност и спокойствие и сега всички са доволни от резултата. По този начин се дигна и категорията. Създадаха се във времето по-добри бази, хотелски, по-добри ресторанти, които дигнаха звездите и категорията на самия курорт. И започнаха да идват все по-платежоспособни туристи. Симфлаг, пътека за трудноподвижни хора, безплатни удобства и достъпни цени на чадърите и храната. Това привлича англичани и германци след пандемията, все повече молдовци, румънци и поляци. Можем ли да кажем, че българите се връщат по българското Черноморие? За обзор мога да кажа, че да. Да, абсолютно. 50% от плажа е с свободна зона, статут свободна зона. Имаме всякакъв вид водни спортове, джетове, парашути, имаме волейболни игрища, които са, нали, за безплатно ползване от гостите на плажа. Имаме цял екип, който се грижи да изчисти. Към това добавяме над 9-10 туалетни, съблекални, душове. Да сме сигурни, че гостите на плажа имат абсолютно всичко осигурено, за да си прекарат добре. Хората са щастливи в града. Това е
Това е град, който развива семейния туризъм основно. Има всичко, което децата и родителите могат да намерят и мисля, че точно заради това се връщат всяка година отново при нас. А услугата, която предлага нашия хотел в последните 10 години е all-inclusive. Много наши гости и приятели идват от Румъния. Много хора от 2019 до сега се връщат за втори, трети и четвърти път, което ме прави изключително щастлив. Казват, че основно чистотата на плажа, в града и вече в хотела е едно от нещата, които много ги привличат. Това семейство е съобразило първата си почивка в обзор с малкия си син. Спокойствието е важно, а тук си е спокоен. Плажа е хубав, водата е чиста, приятни хора. Бихте ли се върнали до година? Разбира се. Чували сме добри отзиви и решихме да е тук. Провладаващото мнение на домакините, българският турист е добър клиент, а обзор има какво да му предложи. Преди пандемията нямахме толкова представа какъв клиент е българина. Мога да кажа, че е с очаквания и когато ние ги изпълним, всичко е наред. Така че българина е един много добър клиент. Спокой се, хода да търси първо. Харесва ни тук, близко сме. Кое е най-важното за вас, което намирате тук в обзор? Морето е хубаво. Бихте ли се върнали до година? Да. Според кмета Христоянев, природата е била щедра към обзора, туристическия бранш през последните 10 години е разработил потенциала. Изненадващо или не, той смята, че намаленият ДДС е достатъчна финансова подкрепа за бизнеса, за разлика от липсата на добра реклама, което сериозно ощетява туризма ни. В града се опитват да се справят със собствени сили и залагат на една изпитана рецепта. Чистота на плаж, осигурени душове, съблекални, туалетни, всичко това е със свободен достъп. Нещата са елементарни, просто трябва да се копира този модел и да е навсякъде по българското Черноморие. Чистота, чистота и пак чистота. Основното, на което залагаме, е качеството на продукта. Доброто обслужване, обучението на персонала и най-вече ние искаме те да се чувстват добре дошли при нас отново и отново. Това, което е написано, което е обещано, го изпълняваме. Точно за това хората се връщат при нас. Обзор залага и на чара на малкия крайморски град с сувенирите и забавленията, но го допълва с занимания и за децата, и за любителите на здравословния живот, и за почитателите на добрата кухня. Цялото семейство на Анастасия Томова работи в ресторантьорския бранш. Те оценяват сезона като добър, а клиентите им са все повече българи. Българин е един добър клиент, много добре знае какво иска и чудесно е, че има изисквания, за да може да отговаряме и все повече да повишаваме нивото на обслужване, както се случва по Черноморието и изобщо. Какво ще препоръчате непременно да се опита тук? Рибните деликатеси. Свежа храна, свежа риба, пресни улови. Рибата е чудесна. От общината допълват изкушенията и с фестивален туризъм, подпомагани от читалището и от бизнеса. Тази година бизнеса ресторантьорите взеха решение от тук специално от централната част да финансират едно участие изцяло с български песни и хора в седмицата един път всеки четвъртък. Туристите се включват, дори чужденците играят хора, което е интересно и забавно, като се гледат страни. Интересна може да бъде и разходката край обзор. Екопатеката Калето и Първомайските поляни съчетават горска прохлада, минерални води и катове за барбекю. Крепостта Козяк и храмът на Юпитер чакат археолозите, за да се превърнат в част от културния туризъм в региона. А тук балансират между развитието и опазването на плажа и зеленината, привличането на нови гости, почти нулевата престъпност, плажните забавления и фестивалните прояви, като залагат все повече на българските туристи. И така, ние вече стигнахме до рибарското селище тук на река Камчия. Благодаря на двамата капитани, че ни разходиха по българската Амазонка. Нашата разходка по българското Черноморие продължава. Утре ни очаквайте от Албена.
До същ като цялото ни Черноморие и Севера предлага своите разнообразни възможности за почивка. Знаете, вчера бяхме във Варна и ви показахме културните и спортните възможности на града. Днес благодарение на Силвия Русинова видяхме река Камчия и нейните тайни. Българската амазонка много ни хареса като определение, макар че за това може да ви се сърда с някои други части на страната, които също могат да се похвалят с реки, които предлагат толкова буйна растителност и толкова красива природа. Утре, както чухме, сме в Албена. Благодаря много на Силвия Русинова, благодаря на целият екип от Варна за настроението, което успяват те да придадат и за това, че през своите екрани ние виждаме морски картини или пък близки до морето, такива като река Камчия. С това приключва тази част на предаването ни. Продължаваме след новините в 9 с Румен Йовчев. Продължаваме на тема придвижването и пътната обстановка в столицата и това ще бъде темата в следващите две преки включвания. Първо за това, че София отново ще има нощен градски транспорт. Услугата беше спряна в началото на COVID-пандемията, като работното време на нощните линии беше от полунощ до 4 сутринта, а цената на билетчето беше 2 лева в посока. Очаква ли се повишение на цените за билет на нощния градски транспорт в столицата и от кога ще стартира той отново? Това очакваме да разберем от Върсен Такворян. Върсен, добро утро към теб. Добро утро, Мони. Точно така, след 3-годишно прекъсване София отново ще има нощен градски транспорт. Ние се намираме в центъра на София, където е и централната спирка, където 4-те линии на нощния градски транспорт се пресичат. Както виждате, все още не са готови таблата за нощния градски транспорт в столицата, но ние ще разберем как протича подготовката и кога ще стартира той от Андрей Зографски, експерт към транспортната комисия и към комисията по транспорт и пътна безопасност към Столичния общински съвет. Добро утро! Добро утро! Най-накрая, след няколко години борба от страна на Спаси София, нощният транспорт се връща. Първо с най-натоварените две линии, първата и втората. И след това, след няколко месеца до края на годината и третата и четвъртата. Знаете, ние от Спаси София още 2017 година събрахме над 30 000 подписа и тогава тръгна нощният транспорт. Пандемията го спря, но за щастие ние не спряхме нашата работа. Сформирахме работна група, която да го подобри, да направим някакви изводи от предишната експлоатация, така че се радвам, че той тръгва подобрен и по-достъпен за гражданите. Най-важни са всъщност два компонента. Третата и четвъртата линии са леко променени, така че да обхващат и обслужват по-добре част от кварталите като Овча купел и като Кривата река, да речем Сухата река също. Но още по-важно, може би, след реформата, която заедно направихме и на билетната система, вече годишните карти за целият градски транспорт важат и с тях напълно безплатно може да се ползва и нощният транспорт. А променя ли се цената за еднопосочен билет на нощния транспорт? Не, той е билет всъщност за цялата вечер, 2 лева. С него неограничено можете да се прекачвате в рамките на цялата мрежа. Това имахме съгласие още миналата година, че цената не бива да се промени. Искам само да подчертая, че нощният транспорт не е някаква прищявка за младите хора. Доказано работеща практика за достъпен транспорт през нощта. Не случайно всички европейски столици имат такъв, да речем едно в сравнение с Белград, който е същият по големина град. Белград има 23 линии. София абсолютно може да си позволи 4 линии. Благодаря много, господин Зографски. Сега до нас е и Зафир Зарков, заместник-председател на Комисията по транспорт към Столична община. Кажете ни колко души са използвали през изминалите години нощния транспорт и кога се очаква да стартира той? Здравейте! Когато стартирахме нощния транспорт преди няколко години, ползваемостта всъщност на първите две линии беше драстично по-голяма. Именно поради тази причина на базата с колегите от ГЕРБ-СДС предлагаме и подкрепяме възстановяването именно на тези две линии, с, така да се каже, на базата на анализ и разумно.
защото по първата над 4600-4800 човека ползват месечно, а другата е близо 3000. Важно е да се каже, че нощният транспорт, макар и да стартира добре, за съжаление COVID-пандемията, която имахме буквално и празни автобуси, но трябваше да наситим града с транспорт поради здравни причини, а впоследствие се добави към всичко това и сериозната цена на увеличение на цената на горивата, финансовото състояние на транспорта, както често сме споменавали, не е толкова радостно. Затова трябва да се подхожда отговорно към всички промени, които се случват. И за това надявам се и съдържавния бюджет, който предстои да се приеме и предвидените средства в него ни позволяват на този етап да възстановим двете най-ползвани линии в града, именно за нощен транспорт, за да могат те да обслужват гражданите и през нощта. И в допълнение към колегата, експерт ще кажа, че не само годишната карта, а с промените и цялата тарифна политика, която приехме миналата година, нощният транспорт може да се ползва и с 24-часовата карта и 72-часовата карта, които вече влизат в своята пълноценност, когато имаме и нощен транспорт. Ще ви помоля за кратко изречение да ни кажете и за другите предложения, които всъщност бяха разгледани. С този доклад с колегите в Общинския съвет също така предлагаме с изграждането на Филип Кутев и връзката му с Симеоновско шосе, много важно рингово трасе, да се пусне една нова линия с номер 288. То предстои в следващия месец и половина да бъде пуснато. Ще се създаде удобни връзки в този район. На следващо място линия 120 да продължи своя маршрут по булевард Черни връх до Филип Кутев, за да обслужи целият нов участък на тази улица, която не е обслужена с градски транспорт. И две много само набързо важни неща. Ученическият транспорт, така наречените ученически линии У1 и У2 удължаваме до края на годината, защото се радват на ползване от децата на училищата, където са пуснали. Дори трябва да мислим в посока увеличаването на тази услуга. И последно, с оглед времето, линия 58 я удължаваме до гара Владая, където хората ще могат от този район вече да имат една удобна връзка с метростанция Горна. Благодаря ви много. Надяваме се наистина до началото на есента да стартират поне първите две линии, а малко по-късно да стартира и трета и четвърта линия на нощния транспорт в София. Ние ще следим как ще се развие темата, дали ще има желаещи, които ще ползват линията както през изминалите години. Върсен Такворян, много ти благодаря. Има полемики около нощния транспорт в София. Това е факт. Още повече всичко, което предприема местната власт в контекста на предстоящите избори, се гледа под лупа. Безспорен е обаче фактът, че всеки европейски град с дори доста по-малки размери от София има нощен транспорт. Също знаем, че центърът е притегателно място за нощен живот. Остава наистина да видим какъв ще бъде интереса към нощния градски транспорт и дали той ще бъде рентабилен в дългосрочен план. Сега към един зрителски сигнал и казус, който софиян често се сблъскват. Пътната маркировка, която на места издържа не повече от месец. В началото на юни в столичния район Красно село поставят маркировка на пешеходна пътека в близост до пазара Красно село. Месец по-късно от зебрата няма и следа. Защо се стига до тук? Има ли използване на некачествени бои или пък всичко е в реда на нещата? Това очакваме да разберем от събеседниците на Алекс Донев, на когото казвам добро утро към теб, Алекс. Добро утро, Симо. Действително за около месец маркировката на пешеходната пътека зад мен се износва. На 7 юни е поставена, след което на 13 юли вече няма и помен от нея. Разбира се, будните граждани се възмущават от това. До мен е един такъв, Кристиян Христов, който е инженер, който е установил този проблем и е направил една, освен да се възмути, една малка проверка. Добро утро, какво установи тя? Добро утро на вас и на вашите зрители. Да, освен всичко друго, съм и пътен проектант, се занимавам именно с това и точно в случая бих искал да подчертая, че е недопустимо в рамките на един месец да се е необходимо два пъти да бъде поставена пътна маркировка, особено говорейки за пешеходна пътека. В случая това е една от най-натоварените пешеходни пътеки в района. И това показва отношението на общината към най-уязвимите участници в движението, а именно пешеходците. Вие правите малка проверка на материалите, които са използвани. Какво постановава тя? Материалите, за жалост, това, което имаме като информация, е на база снимков материал, който показва използвани
различни материали, за които не можем да бъдем сигурни. И тук е въпроса на компетентните органи, в случая общината да си извърши и проверка какво е нанесено в действителност. Защо според вас биха се поставили материали, които не са подходящи именно за тази настилка? В случая виждаме тук са павета. В случая за паветата е много специфичен материал, който изисква конкретна така, пътна маркировка. Не знаем какво е поставено, но искам да отбележа, че това е системен проблем в цяла София. Буквално от вчера има така информация за конкретен участък на улица Оборище в централната част на града, отново с павиран участък, който, за жалост, само две седмици след поставянето на пътната маркировка, тя вече тотално липсва. Добре. Казваме добро утро и на пътния експерт Диана Русинова. Кажете ни, какъв е проблемът тук именно на тази пешеходна пътека? Значи, на първо място трябва да имате предвид, че паветата са най-неблагоприятният материал, върху който може да се полага пътна маркировка. Общо взето няма производител, който да дава гаранция за това да се положи маркировка върху паве. Няма и фирма, която може да ви гарантира, че тя ще издържи определено време. Като добавим към това и закона за обществените поръчки, който така или иначе задължава общината да работи с най-евтините материали, които не винаги са най-качествените. Общо взето резултата е такъв, за съжаление. Колко е нормалното време да издържи такъв тип маркировка на павета, ако щете и на асфалт? Значи, вижте, пак казвам, за съжаление няма производител, който да гарантира определен срок специално върху паветата. Ако е върху асфалт, нормалният гаранционен период е около 2 години. Добре, местните предлагат, тъй като тук са павета, на място на пешеходната пътека да бъдат сложни бели павета, така че тя да не се изтърква. Възможно ли е това да се направи? Не, за съжаление, съгласно нашите норми не е възможно, защото павето, първо белите павета се правят от мрамор и няма да правят добро сцепление върху когато гумата или пешеходът се стъпи. Аз това, което бих направила, ако е възможно, ако разбира се, тези павета не са културна ценност, както е, например, на Оборище, това, което бих посъветвал общината, конкретно този участък тук с тези павета да бъдат премахнати, да се постави само в зоната на пешеходната пътека асфалт. Първо ще има по-добро сцепление асфалтовата гума и на второ място може да се положат много по-качествени материали. Вие знаете, ние направихме демонстрация преди, може би, 2 месеца за подобен материал, който общо взето 4 или 5 години изкарва гаранционния му период. Гаранцията от производителя му е 4 години, а наши тестове показват, че изкарва дори 9. Много благодаря. Надявам се действително да се използват качествени материали, особено на пешеходните пътеки, които са изключително важни да бъдат видими както през деня, така и през вечерта. Ние ще проследим темата какво се случва с качествената маркировка в София и ще правим репортажи по нея. Симо, към теб. Много ти благодаря, Алекс. За съжаление, нищо ново под слънцето. Поредният компромис с качеството на това, което използваме в градската ни среда. Надяваме се да се промени скоро това, макар че нямаме много големи надежди. Така са били почти винаги нещата. Сега много бърз поглед към анкетата в предаването ни днес и финалните резултати. Попитахме ви дали сте съгласни 24 май да замени 3 март като национален празник. 81% от гласувалите са против. Много важно уточнение. Това не е представителна извадка, това не е социология. Това са просто зрителите на Денят започва, които са решили да гласуват в нашите анкети. Разбира се, и утре ще има анкета. Бъдете с нас и утре започваме в 5.55. Спокоен и успешен ден. Довиждане!